Часът е 6 и отново първи в ефира ви казваме добро утро. Тук сме аз, Христина Христова, Павлета Терезийска, Юлия Наева и Иво Бързаков. Днес деня започва с поредната тежка нощ в някои населени места. Знаете, заради излезли от коритата си реки, наводнени улици и къщи. Ще следим и днес ситуацията на живо в нашия ефир. Започват и огледите на щетите. Какви са възможностите и хората да получат помощ и отговорите малко по-късно в нашето предаване. Какво още сме ви приготвили с редактора Надя Томова, ще ви кажем след малко. Сега към акцентите, новините. Добро утро и от мен, Хриси. Няма как. Ще следим и ние обстановката в страната след обилните дъждове, въпреки че успокоение на времето от Екоминистерството предупреждават за възможно покачване на речните нива в части от страната. Подробно ще обясним къде. Кръвносметката от изминалата нощ и данните към COVID днес показва 7,7 на 100 са новите положителни случаи на коронавирус. Ще видим и новините отвъд океана, където предстои гласуване за импичмент на президента Доналд Тръмп. След малко ще имаме и пряко включване от Вашингтон, именно с този анализ, какво следва от тук нататък дните до предаването, официалното предаване на властта в Съединените щати. А какво в спорта, Иво? Ами аз да започна с новините от зала около Друма или да започна с реалните новини от света на спорта? Би трябвало с истинските новини, да. Защото днес, така като в зала около Друма се почувствах тук по коридорите на телевизията, така се тичаше, че направо не знам. Така, минаваха покрай мен хора. Ако искаш, после може да обсъдим спортните ни способности, защото ние тук с дамите сме много спортни натури, можем да бягаме и рано сутрин. За Юлито знам. Но сега по-сериозно да подходим на нещата, защото Манчестър Юнайтед за първи път от 2013 година излезе на върха в Висшата лига и ще влезе като лидер в сблъсъка с Ливърпул, който е на 17 януари. След това предстои сблъсък в турнира за FA Cup, така че доста напрегната седмица за Манчестър Юнайтед предстои, както и за Ливърпул, разбира се. Новини има и от Испания, но ще ги видим в спортните новини. А какво ще бъде времето, Павлета, и във връзка с това, което говорихме преди малко и с Юлия? Да, добро утро и от мен. За съжаление се оправдаха прогнозите за проливни и значителни валежи в южните и югоизточните части от страната. Малко по-късно ще коментираме и количествата, които паднаха, които определено са доста внушителни. Но добри новини по отношение на времето. Валежите спират. Днес най-късно това ще се случи в източните райони от страната. Но пък акцент можем да поставим на чувствително застудяване през следващите дни, когато и максималните температури вече ще се задържат под нулата. Подробностите веднага след новините. Благодарим ви, че днес започваме деня си заедно. Останете с нас до 9. Ето и първите за деня новини по света и у нас. В сряда в денят започва. Наживо, кои остават най-засегнатите райони от наводненията в последните дни? И още кой и при какви условия може да получи финансова помощ от държавата? Как се следят нивата и състоянията на язовирите? Последна информация от Агенцията по метрология и технически надзор. Пристига и втората ваксина срещу COVID-19. Какво трябва да знаем? Старт на парламентарния сезон, директно от Народното събрание за приоритетите на политическите сили. Кога и при какви условия по-големите ученици ще се върнат в клас? Сега ще направим едно обобщение с картината от вчера, защото след малко в предаването ще имаме и преки включване на нашите репортери. Но преди това ще започнем с новина, която чухте и преди малко от Юлия Наева. В САЩ беше направен втори опит да се задейства 25-та поправка от Конституцията. Това и както и какво се очаква от тук нататък, ще бъде ли отстранен преждевременно Доналд Тръмп от пост? За това ще говорим сега с професор Асен Асенов, преподавател в Американския университет в Вашингтон. Добро утро, професор Асенов. Добро утро от Вашингтон. Кажете, какво се случва в момента? И при около 30 минути приключиха дебатите в долната камера на Американския конгрес по повод на гласуването на една резолюция, която има препоръчителен характер към вице-президента, за да задейства 25-та поправка на Американската конституция. Тази резолюция се очаква да мине и ако той не направи нищо, в следващите 24 часа предстои гласуване за втори път на процедурата по импичването на президента Доналд Тръмп. И той ще бъде най-вероятно първият президент в американска история, който е импичван за два пъти. А има ли време Доналд Тръмп да бъде отстранен от пост? Изобщо това по-скоро морален акт ли е? Има три възможни варианта за неговото отстраняване. Това е процедурата по поправката 25-та,
импичмента, който трябва да мине по процедура след това в горната камера, Сената, с съдебен процес. Време за това няма. Дори да се гласуват ли импичмента, необходимо е да се обсъди тази съдебна процедура в горната камера, а тя може да започне най-рано на 19 януари. На следващия ден Доналд Трамп ще бъде свободен гражданин. Тогава отговора на въпроса ще бъде ли отстранен Доналд Тръмп като президент на Съединените американски щати, какъв е? Отговорът е не, освен ако той не реши сам да си подаде оставка. Изгледите за това към този момент са нула. На този фон, извънредното положение във Вашингтон продължава до 24 януари. Решението беше одобрено от Доналд Тръмп. Това означава, че Министерството на вътрешните работи ще може да се намеси, за да предотврати заплаха от катастрофа. Вече са разположени 15 000 воени от Националната гвардия. Наистина ли мислите, че има такава голяма заплаха от катастрофа, национална катастрофа? В момента излизат все повече и повече данни за това какво се е случило точно преди една седмица, миналата сряда. И страхът е, че всъщност тези хора са били много по-добре организирани, имали са много добър план, в това число и да влязат с оръжие. Към този момент всички тези групи са още действащи и техният план е всъщност да има подобни, ако щете и с въоръжени действия, с насилие, действия във всяка една от столиците на отделните щати и в столицата на самата страна, тук във Вашингтон. В този смисъл, да, опасността е реална. Тогава какви мерки за сигурност се предприемат в момента? В момента това, което се прави е Федералното бюро за следване, например, се опитва да блокира всичките тези социални мрежи за комуникация между тези групи. Търсят се хора, арестуват се хора. Над 150 души са арестувани. И всъщност, ако щете, най-големият аргумент в процедурата за импичмента на Доналд Тръмп е, че той до този момент не се е отказал от своите думи, не е казал на тези хора: направихме грешка, време е да спрем. Днес каза: да, насилието не е добро, но опасността е реална и органите са се задействали. Големият проблем и страх е, че може да се стигне до въоръжени сблъсъци, като се има предвид, че в Америка има милиони оръжия в частни ръце. Ако това е вярно, как ФБР и въобще службите за сигурност до момента са проспали тази ситуация, включително и случилото се миналата седмица в Конгреса? Не, те не бяха проспали тази ситуация. Проблема е в това, че тук щата Вашингтон има специална юрисдикция. За да се намесят военните сили, например военната полиция, е необходимо специално разрешение от страна на президента. Той очевидно не даде такова разрешение. Нещо повече, когато неговият вице-президент беше в сградата на Конгреса, Нанси Пелоси, председателката на долната камера, е чакала 20-30 минути да я свържат, за да сподели своето искане за помощ. Ето такава е картината от преди една седмица. А какви са очакванията за деня на клетвата на Джо Байден и церемонията по предаване на властта? Ето, като сложиме тези процедури по импичмента и предаването на властта, което е твърде сложно, очакванията са, че първо ще има така разделение, дори конфликти, за съжаление. И надеждата е, че всъщност Доналд Тръмп няма да бъде лицето в, така, на първите страници на новините и новата администрация ще се захване с реалните проблеми на Америка. Безпрецедентни брой на хора в болниците. Безпрецедентна смъртност в американската история. Една икономика, която застива. Ето това са реалните проблеми на Америка. Това очакват хората. Решат като проблеми. Аз ви питам за деня на церемонията, защото обикновено сме свикнали да виждаме наистина една тържественост. Нещо, което обикновено събира хората. Виждали сме колко много предават са на площада и гледат на живо цялата тази церемония. Сега по-различно ли ще бъде? Да, това ще бъде със сигурност по-различна церемония. Знамената, историческите знамена на федералната държава вече са окачени отпред на Капитолия, но хора пред Капитолия няма да има или поне няма да има толкова много, колкото е имало досега.
мерките за сигурност ще бъдат много силни и разбира се, всичко това ще потича на фона на всички тези, на политическото напрежение, на фона на ковида, но основното е властта да бъде предадена съгласно Конституцията, защото демокрацията означава законност. Как се държи новоизбрания президент Джо Байден в тази ситуация? Овладява ли настроенията, това разделение, за което говорите? О, вижте, преодоляването на тези разделения ще отнеме месеци, години. Хората харесват до тук каквото казва той. Един спокоен тон, един сдържан тон и едно виждане за това как да обедини Америка. Но 74 милиона гласуваха за Доналд Трамп. Тези хора няма да променят своите настроения и своите илюзии, че изборите са били опорочени. Тогава в каква посока трябва да бъдат неговите първи усилия? Справянето, например, с COVID-пандемията или с потушаване на това напрежение вътре в страната, с помиряване, ако щете, на различните групи? COVID, ваксината, тя е парализирала държавата. И днес излезе съобщение, че примерно Pfizer ще произведе над 2 милиарда броя ваксини в тази година. Далеч над това, което предварително се очакваше. Ето това е добрата новина. Другата добра новина е, че Америка има много силни институции и те ще издържат на тази криза. И третата, ако щете, след деня на инаугурацията, това напрежение постепенно ще започне да спада. Това са моите очаквания. Благодаря ви много за този анализ и коментар в нашето предаване. Професор Асен Асенов, преподавател в Американския университет в Вашингтон, с анализа на случващото се. В момента виждате, че все още и неизвестните около предаването на властта в Съединените щати остава, така че ще продължим да следим и тази тема. А сега към ситуацията в нашата страна. Валежите в страната намаляват, но последствията от тях продължават да предизвикват свлачища, наводнения и блокиране на пътища. Ето обобщение на ситуацията в някои критични точки. Обобщение с вчерашна дата, защото малко по-късно в предаването ще видим и актуалната картина. В Бургаско нощта беше тежка, стигна се до затваряне на няколко пътища и евакуиране на хора. Най-тежка беше ситуацията на пътя между Бургас и Созопол. В град Батановци и селата Ярджиловци, Черна гора започна да се нормализира ситуацията. Вчера през целия ден автомобили на пожарната изпомпваха вода от наводнените дворове и мазета. Кметът на Батановци настоя за ремонт на канализацията и заплаши с гражданско неподчинение. Свлачище събори къща в Смолян. 11 души пострадаха. 8-годишно дете е настанено в болница с по-тежки наранявания. Останалите пострадаха по-леко. Частично бедствено положение обявиха в Доспат и Мадан. Улиците, къщите в Софийското село Петърч продължават да са под вода. Вчера река Сливнишка излезе от коритото си и заля част от къщите в селото. През нощта река Блато също излезе от коритото си и заля друга част от къщите и улиците в селото. Нивото на водата продължава да се покачва. След малко, както ви казах, в преки включвания и актуална картина и ситуация от тази сутрин от нашите репортери. Анализът на обстановката в страната на извънредното заседание при премиера вчера, ето и какво решиха ресорните министри, докладваха, че ситуацията в страната се нормализира, наблюдават се нивата на язовирите и където е необходимо се изпускат контролирано. На граждани. Превентивно започва и обработка на пътните настилки по републиканската пътна мрежа заради очакваното застудяване. Борисов предупреди да се внимава много, защото в петък зимата идвала с пълна сила. Максимално бързо фонда за бедствия и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат. Полицейските патрули да отиват навсякъде, където има срутище, паднали камъни или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява, оказва съдействие, където има нужда. Екоминистърът Емил Димитров информира, че са предприети всички действия по отношение на наблюдение на нивата на язовирите, като съседните държави Гърция и Турция са уведомени, за да могат да предприемат превантивни мерки.
А регионалният министър Петя Аврамова съобщи, че всички пътни управления са получили указание превантивно да започнат обработка на пътните настилки поради очакваното падане на температурите. Към момента няма язовири, които да предизвикват риск за живота и здравето на хората. От миналата седмица е създаден и щаб към Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор, който следи денонощно нивата на водоемите. За непрекъснато наблюдение на обстановката на територията на столичната община, докладва кметът Йорданка Фандъкова. Вчера президентът Румен Радев прие на Дондуков 2 парламентарно представените политически партии на консултации във връзка с организацията и провеждането на предстоящите парламентарни избори в условията на пандемия. Разговорите започнаха още сутринта. Първи на Дондуков 2 за среща пристигнаха от ГЕРБ. След това президентът говори с представители на БСП, а после посрещна и представители на ДПС. Държавни глава разговаря още с представители на партия Воля и Атака. Участие в консултациите отказаха от Обединените патриоти. Още в началото на разговора с ГЕРБ, председателят на парламента и държавният глава кръстосаха шпаги. Последните месеци в публичното пространство се насажда едно твърдение, че едва ли не предстоящите избори ще бъдат манипулирани. За съжаление, господин президент, вие също участвате в такова говорене. Вашия бивш съпартиец и част от ръководството на ГЕРБ, господин Цветан Цветанов, каза, че такива манипулации съществуват. Не знам какво имал точно предвид, но той изхожда явно от своя бивш опит. От ГЕРБ обявиха, че подготвят законодателни промени, за да може с подвижна урна да се даде възможност на карантинираните и болните да гласуват. Не подкрепят предложението за гласуване по пощата, за което настояват българи зад граница. Всякакви относително екзотични идеи за промяна на изборният кодекс. Непосредствено преди датата на изборите, ние като най-голямата парламентарна група в 44-то Народно събрание смятаме за неприемливи. Вие ги наричате екзотични идеи. Аз мога да нарека екзотична идея да се напише конституция за един ден и да се представи българския парламент. Срещата с БСП започна с уточняване на взаимоотношенията между БСП и президентската двойка. Корнелия Нинова поиска публично да се уточни има ли война между левицата и президента. Ние не воюваме с президента и с президентската институция и тук с моите заместници в партията и в парламентарната група бихме искали да чуем вашето мнение по този въпрос. Аз не искам да разсевам нищо, понеже никога с госпожа Йотова не сме давали някакъв повод, че не имаме особено отношение, някакъв раздор с Българската социалистическа партия. Напротив, навсякъде, където ходим из страната, и аз и госпожа Йотова, имаме изключително радушно посрещане и открит диалог и комуникация с всички български социалисти. Аз съм от хората, които не забравят къде съм тръгнала, госпожо Нинова, и нямам никакво намерение да се отказвам от тази си принадлежност. За изборите от БСП настоява да има активна регистрация, за да се изчистят списъците от мъртви души. Смятат, че гласуване по пощата може да има едва след такава регистрация. От ДПС изразиха резерви относно гласуването по пощата. Смятат, че смесването на машинното и ръчното гласуване ще доведе до повече проблеми. Смесват се ръчното отчитане на изборните резултати от машинното и хартиеното гласуване, което е допълнителна предпоставка за още по-голям брой сгрешени протоколи и още по-голямо недоверие в резултатите от изборите. Консултациите с Воля преминаха не по същество, а в размяна на остри реплики между Веселин Марешки и Румен Радев. От Воля приемат консултациите за закъснели. Ние го считаме като абсолютно безмислено, безцелно, като израз на оплаха, израз, може би, и на некомпетентност. С този призив мутри вън, де-факто изкарахте мутрите на площада и така претъпихте устрема на стотици хиляди, така може би правилно протестиращи българи. Некомпетентно и безсмислено е да се подпишеш под конституция, предложен за конституция, която не си чел. Вие го направихте. Екзотично е да подкрепяте здравни мерки, които не сте ги виждал, не сте ги чел, защото още никъде ги няма.
Лидерът на Атака Волен Сидеров отчете като сериозен проблем големия брой на мъртви души в избирателните списъци. Настоява за одит на държавната фирма Информационно обслужване. Как там се назначават хората? Какъв софтуер се ползва за обработката? Защото знаем, че още на времето един голям държавник, другара Сталин е казал, не е важно кой провежда изборите, как кой ги брои. Президентът се съгласи, че е нужен по-сериозен контрол от страна на Народното събрание върху работата на Информационно обслужване. Коронавирусът отстъпва. Страната ни вече на 26-то място по заболеваемост в Европейския съюз, отчете здравния министър. Нови 4 области в България вече са в така наречената жълта зона. Това означава, че вече в 7 региона заразените са по-малко от 120 на 100 000 души. Какво на практика означава тези цифри? Вижте в репортажа на Алеша Шаламанов. Натискът върху лечебните заведения намалява, излекуваните вече са трайно повече от новозаразените. Не отчитаме тенденцията за всичко това, което се случваше по Нова година и големите християнски празници. Имаме някакво притеснение, че ще се увеличи заболеваемостта. Вече сме във втора фаза на вакцинационната кампания. И ние трябва да имаме възможно най-нисък брой заразени. Ще се съобразя с вас до 31 януари да продължат мерките. Утре у нас пристигат първите 2400 дози от ваксината на Модерна. В следващите седмици се очакват доставки на по-големи количества и от двата одобрени до момента продукта. Има реална възможност към средата на месец февруари вече да има трета разрешена и налична в страната ваксина. Бързо, бързо, колкото може повече хора да се ваксинират на първата линия, освен доктори, учители. Ангелов, това да не се допуска като Сандански повече, бъдете много строги. От щаба следят с тревога разпространението на така наречения британски щам на коронавируса. Ние също почваме да правим секвенция на вирусите, тя вече е стартирала, за да видим има ли внос на вируса и в България. В Гърция има, в Румъния все още няма. Ваксините на Pfizer и Moderna вероятно покриват новия щам, обясни Кунчев. Ваксината на AstraZeneca срещу COVID-19, която беше разработена заедно с Оксфордския университет, може да бъде да получи одобрение за използване в Европейския съюз на 29 януари. Това съобщиха вчера от Европейската агенция по лекарствата. След одобрението на ваксините на Pfizer и BioNTech и Moderna, препаратът на AstraZeneca и Оксфорд също е на път да получи зелена светлина за употреба в Европейския съюз още в края на януари. Напредват и разговорите за обезпечаване на широко портфолио от ваксини. Valneva е поредната фармацевтична компания, която може да осигури препарат. Според предварителния договор има възможност страните членки да закупят заедно 30 милиона дози с опция за още толкова на втори етап. Доставките на ваксини вървят по план и се очаква през следващите месеци да се ускорят. Разпределянето на наличните количества започна. Според графика, най-големите доставки ще започнат от април. Въпреки ваксините, Световната здравна организация предупреди, че тази година няма да бъде постигнат стаден имунитет. Учените са категорични, че маските, дистанцията и добрата хигиена са най-сигурният начин да се овладее пандемията. В Япония проучват особеностите на трети щам на COVID-19, след като други две мутации бяха открити в Англия и Южна Африка. Новата разновидност е открита при 4 души, пристигнали в Токио от Бразилия. За сега няма доказателства този щам да е по-заразен. Колкото повече се разпространява вирус, толкова по-голяма е вероятността той да се променя. Както и да се предава по все по-неочакван начин. Три горили в зоопарка в Сан-Диего се оказаха положителни за COVID-19. Животните били тествани, след като част от тях започнали да кашлят. Предполага се, че са се заразили от служител, който не е имал симптоми. Не е ясно как ще протече заболяването при горилите, но за сега състоянието им не буди притеснения. И към още нещо, което се реши вчера, извършването само на практически присъствени дейности на учениците от 5 до 12 клас и на студентите, които не могат да се проведат в електронна среда, а останалите им занятия остават онлайн до 31 януари. Това бе решено на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. Учителите от столичната професионална гимназия Хенри Форд очакват учениците си на практика в понеделник 18 януари. Тя е особено необходима за 12-класниците, на които през пролетта предстои държавен изпит по професията.
да пипнат колите, да поработят с техниката. Не може само от гледане на образователни филми да се добие пълна представа за самите операции. Даже бих казал, че много закъсняхме с връщането на практика в училище. Трябваше това да стане много по-рано. До сега практика е имало само за месец в началото на учебната година. Времето до края на януари е малко, но тук все пак се надяват учениците да получат срочна оценка по специалността. Всички други часове остават онлайн. Решението е следствие от анализа на щаба на ситуацията в момента. Стигнахме до консенсус, че до края на месец януари няма да разрешим учениците над 5-ти клас, от 5-ти клас до 12-ти клас да посещават училища. С оглед на това, че тенденцията с заразените от коронавирус е видимо надолу, добре е от една страна и да не рискуваме много. Останалото обучение, така или иначе, по-гладко може да се каже, че върви в дистанционна форма. Здравният и просветният министър ще изготвят точен списък с практическите занимания, които ще се провеждат присъствено. Според Красимир Вълчев обаче трябва да се помисли и за връщането на големите ученици. Защото тези в гимназиален етап вече 10-та седмица са вкъщи. Нашето мнение е, че трябва поне на 2 седмици до април месец да се върнат част от учениците. Аз съм убеден, че трябва да ги пуснем на училище. Това са много седмици. Децата губят своите навици. Според премиера предстои да се разгледат различни варианти за връщане в клас на учениците от 5 до 12 клас. Очакванията са първо това да стане с 7, 8 и 12 клас заради изучаването на езици и матурите. Зрителите на френската телевизия станаха свидетели на трогателен момент. Първата среща между Сара Биазини, дъщерята на Роми Шнайдер, и Анушка Делон, дъщерята на Елен Делон. Двете актриси бяха гости в неделно предаване по Франс 2. Любовта между Роми Шнайдер и Елен Делон вдъхновява и до днес. А когато в едно студио са децата им и се срещат за първи път, моментът е особено емоционален. Да, за първи път. Много е специално. Имаме много общо, без в действителност да ни свързва нещо. Запознаваме се пред вас. Приятно ми е. 30-годишната Анушка Делон е дъщеря на Елен Делон и бившия модел Розали Ван Бремен. 43-годишната Сара Биазини се ражда от връзката на Роми Шнайдер и журналиста Даниел Биазини. Но въпреки, че са от различни семейства, прочутите им родители присъстват силно в живота на двете момичета. Анушка Делон, която публикува в профила си в Инстаграм 85 снимки на своя баща по повод 85-та му годишнина, признава. Израснах с много негови снимки, правени преди да се родя. Някои от тях са с Роми Шнайдер. Тя винаги е присъствала, говореше за нея, мислеше за нея. По някакъв начин тя беше част от семейството. Сара Биазини сподели, че любимият филм с участието на майка и не е с Делон, а Сезар и Розали на Клод Соте. Това е филмът, който съм гледала най-много, дори наскоро отново. Ив Монтан е изключителен в този филм. Обожавам и музиката. Любимият филм на Анушка Делон е също на Клод Соте, Нещата от живота, в който Роми Шнайдер играе заедно с Мишел Пиколи. Кратко прекъсване за реклама, останете с нас, ще направим заедно преглед на социалните мрежи след това. Сряда в денят започва. Наживо, кои остават най-засегнатите райони от наводненията в последните дни? И още кой и при какви условия може да получи финансова помощ от държавата? Как се следят нивата и състоянията на язовирите? Последна информация от Агенцията по метрология и технически надзор. Пристига и втората ваксина срещу COVID-19. Какво трябва да знаем? Старт на парламентарния сезон, директно от Народното събрание за приоритетите на политическите сили. Кога и при какви условия по-големите ученици ще се върнат в клас?
Традиционно ще погледнем сега към социалните мрежи. Деня започва. БНТ е Фейсбук страницата ни, на която и днес може да видите и темите, и гостите в предаването ни, да задавате вашите въпроси. Надя Томова, редактора, следи всичко, което ни пишете днес. И сигналите към нас, разбира се. Някои от тях продължават, дори когато вече сме ги коментирали в нашето студио. Миналата седмица стана дума за един сюжет по все още недовършената отсечка от околовръстния път на София. Нека сега да погледнем към нещо подобно. Не, добре, това е очевидно нещо, което ще коментираме по-късно в нашето предаване. Река Поповска в Бобов дол край Ямбол, която излезе от коритото си и заля дворове. И не само, разбира се, виждаме в частни домове. Впрочем, беше съобщено вчера, че за щети в къщи хората ще могат да кандидатстват за еднократна помощ от 375 лева. Малко по-късно ще разберем при какви условия, кога ще бъдат отпуснати тези средства. Що се отнася до земеделските площи, за което става дума и тук в публикацията на Анна Лозанчева. Също земеделците ще могат да получат някакви компенсации, особено ако са се сетили и са си застраховали реколтата. Нещо, което за съжаление обаче не често се случва и загубите им са немалки обикновено. Ето още един подобен клип. На много места, за съжаление, ситуацията беше такава. Се изобилстват от клипове и снимки от обстановката в страната. Добрата новина е, че времето се успокоява. Ние вече информирахме в по света и у нас. Но все пак остават предупрежденията за покачване на речните нива в Югоизточна България. Така че ще следим какво ще се случи. Да се надяваме, че няма отново да показваме подобни гледки. Да се надявам, въпреки че тук винаги и другата гледна точка е времето. Да, разбира се, паднаха дъждове и снегове, но все пак се намираме в такъв сезон. Къде беше готовността на властите? Дали навсякъде са си изпълнили ангажиментите? Почистили са речните корита? На време ли започна изпускането и контролираното изпускане на язовири? Все неща, които също днес ще попитаме, защото хората също това питат. Не може всеки да се превръща в бедствие. Да, може би тук е момента сега да съобща и данните от изминалата нощ в страната. Определено обстановката вече започва да се успокоява, както спомена и ти преди секунди. В Североизточна България все още има валежи. Главно през изминалата нощ най-много е валяло в района на Силистра. 17 литра на квадратен метър, Варна 10 литра. На останалите места валежите са между 3 и 7 литра. Така че малко по-спокойна обстановка в сравнение с тази с вчера, защото за по-малко от 9 часа в Ахтопол паднаха 60 литра, които сумирани с валежите от предходната нощ идват близо около 100 литра на квадратен метър. Подобна беше обстановката и в Бургас. Виждаме тук река Канина край Огняново, която е в така, определено с по-високо ниво. След малко ще видим и снимки, публикувани на сайта на Националния институт по метеорология и хидрология от Бургас, където искам да спомена, че вчера също обстановката така беше доста валежна. Около 80 литра за по-малко от денонощия паднаха там. Към момента, през изминалата нощ, по отношение на снега, снежна покривка в района на Велико Търново, около 13 см, продължава да се задържи и в Северо-Западна България. Там е между 4 и 13 см, най-много е във Видин, но още веднъж повтарям, вървим към тенденция на успокояване на обстановката и спиране на валежите. Дори вече към момента има райони в югозападната част от страната, където и облачността започва да се разкъсва. Ти си добрия вестоносец тази сутрин. Да, може би тази седмица, но пък ще видим към края, когато ще си говорим и за доста ниските температури, които ни очакват. Те няма да се чакат в Мадрид, предполагам. Там съобщихме за много мръзовито време. Много мръзовито време, пак... да. При нас до около минус 10, минус 15, но сутрешни температури. Минус 10, минус 15. Януари месец, Хриси. Да, зима е. Да. Сутрешните. Нас ни касаят точно тези температури, за това така реагира. Да. Добре. Да минем към другите теми. Защото очевидно и щетите, които нанесе и дъжда, и излизането на реките за днес, така или иначе ще продължават да правят огледи на места институциите, така че ще продължим да коментираме и това. Отиваме обаче в столичния район на Стрелбище. Стрелбище ми е Багдад Александър НК. Така е загубил тази своя снимка. Виждате защо. Поредният тротуар, на който плочките представляват, не знам как го наречем, арт-инсталация,
може би някаква такава природна забележителност, защото и да, дърветата най-вероятно и клоните им са надигнали почките. Друг е въпросът защо? Корените, разбира се. Корените. Да, клоните би било странно. Те нямат клони. Аз гледам, че май ще ги секат тези дървета специално. То вероятно имало санитарна сеч, защото виждаме, че има такава маркировка. Но тук въпросът наистина от една страна виждаме и пътната настилка. Там, ако е паркинг или нещо подобно, но и тротуара в какво състояние. Говорим за столицата все пак. Не, че на други места не трябва да се правят ремонти, но това е един от елитните столични квартали. Така че... То да е само там. Някой пък в коментарите се зачетох, че това сравнение с Багдад е доста неуместно и показват снимка на това как изглеждат тротуарите в Багдад. Са тесни да и с грозни бордюри, да, за съпоставка. Да не ги обиждаме. Сега нещо, което наистина и разпали много дискусии в социалните мрежи, беше и по третия лъч на метрото. Видяхме какво се случи с един новоремонтиран на тротуар, който пропадна. Така че очевидно е проблем. Тази градинка там си беше така... Почвата беше слегнала, така да го наречам. И преди една година горе-долу. Да, въпрос е защо се ремонтира нещо, което не е укрепено, така или нещо. Е, слага се нови плочки, без да бъде укрепено. Виждаме какво се случи много скоро след това. Не, аз говорих за самата градинка, иначе за тротуара ясно. Да. С още един такъв сюжет, който очаква своето развитие, разрешение на проблема. Севдана Таушанова, улица Йоан Екзарх, над фризьорско студио, гръцката махала. Не може да я маркираме, защото ще пречи на движението. Внимавай, предупреждава тя по този начин за тези дупки. Ако не се вземат мерки или пък, както казва Севдана, не може по някакъв начин поне да се сигнализира, че има такава опасност на пътя, наистина можем сам да си представим какво може да се причини на един автомобил, ако премине оттам, през нея, буквално. То не е дупка, то това си е яма. Ако успее да премине. Мисля, че толкова дълбоки, тъдни човек първоначално, това ли може да прецени правилно, особено и потъмно, но тази определено изглежда много. Това е част от четвъртия лъч на метрото. Там почват. Оттам почват. В бъдеще започват да го купаят. Е, добре, да започват и някъде ремонти. Михайла Михайлова, район Красно село, ремонт на улица Плиска, ЖК Лагера. И тук вече можем да си мислим колко качествено ще се случат нещата близо до Локва. Аз си мисля, показвайки подобно видео, защото често сме го правили, как се правят ремонти по време на дъжд и се полага асфалт, след което се налага отново да се полага такъв. За ремонт на ремонта, като говорим, да направим едни видеа, показваме ремонтните дейности при определените условия, които ние смятаме за неподходящи. Сега експертите могат да кажат, разбира се. Да, обориха ни веднъж. Между другото, наш жител веднага ни прати при какви температури може да бъде поставен различен тип асфалт. Така че най-вероятно може, има такава, но все пак при вода и Локва. И след, да, известно време какво се случва, да, с въпросните участъци. Хората полагат някакъв труд, така да го кажа. Избутват водата, слагат асфалт на нейно място. Може би има някакъв смисъл, временно, ако е поне. Нещо от Варна. Каква е обстановката в един от автобусите по линия 13? Хайде на басейна, както пише автора на това видео, което ще ви покажа. И уточняват, пропуснах да заснема обилното оросяване от тавана. То всъщност и няма и нужда да се види, след като резултата на пода е този. Видяхме реки, улици, които са превърнати буквално в реки. Ето и един от автобусите на градския транспорт. Как изглежда и при какви условия трябва да се возят хората? Аз не знам защо трябва изобщо пътници да се качат в този автобус. Ако има проблем, просто трябва да бъде спрен и веднага да се прати друг по линията. Хората да газят във вода. Плащат си за това. Каналите, да, на Венеция. Да, романтика. Наводнени заведения до езерото Клептуза в Велинград. Снимките и всъщност видеото, което след малко нашите зрители ще видят, са изпратени от наш зрител на сайта ни bnt-news.bg. Наводнени са заведения, пишат нашите зрители от Велинград. Хората казват, че се оправят с кофи, тъй като никой за сега не реагира на сигналите им. Така е вече от няколко дни насам. Ето и водата, която се стича. Аз вчера забелязах, че има обяви за работа за гондолери в София. Очевидно не са. Ако искате, може да
се пробват. Обстановката, между другото, стана повод и за много забавни колажи в социалните мрежи. Някои развихриха, ето да, като е говорим на въображението си. Един пловдивски хумор. Иво Цветков е автор на тази снимка. Внимавайте, защото катаджиите са с новата патрулка на Скобелева. Някъде тук ще излезе Вин Дизел. Вин Дизел да се пребори с тази подводница. Така че няма да има проблеми. Да внимава само с ограниченията в Пловдив, че на повечето места е 60. А то се вижда, че вече е с превишена скорост. То вижте какви вълни прави. Ама тя по принцип и кара и в насрещното. Аз не знам как не се е спрели. Точно така. Абсурдно е просто. Върти кръговото наобратно. Какво става? Това е английска подводница. Това е голям проблем с тези кръгови. Нещо. Всеки си върти, къде си иска това. Много ги коментираме. И нещо от Русе. Ще ви покажем в какво състояние един от подлезите, който се намира в района на ЖП гарата в града. Жената, чудно, която да е снимала, пише: всеки ден съм изправена, Петра Панева се казва, пред жизнено важен избор да се хвърля самоотвержено между колите, за да пресека, или да постъпя като бял човек в кавички и да използвам подлеза. Съвети, идеи сами може да се ориентирате всъщност колко неподходящо място всъщност е подлеза, но на фона на това да се изправиш между автомобилите, да, нямаш друга опция. Лошото в случая е, че няма, освен на това, което виждате, липса на осветление, пода, който е в наистина абсурдно състояние, тавана, който пропада също, и ламп, и осветлението на места, което е останало. Да, няма, мисля, и няма много хора, които много да рискуват да минат от там. Да, няма и всъщност начин инвалид или майка с количка всъщност да мине от този подлез, от въпросния подлез на ЖП гарата. Хората, които минават от там, са доста запознати с проблема. Но той е в това състояние от доста време насам. Ама крайно време да се вземат мерки. И сега веднага се сещам, че ако беше редактор днес, да, Васил Детелинов, те ще да каже, че все още няма осветление. В подлеза на Орлов мост, който е единствено явно подлез в София. Но и в центъра на София, много натоварен, на две линии на метрото, така че все пак, поне в този подлез през може. През този подлез, който показа Юлето, може да Брус Уилис няма да има проблеми. Той си умира трудно, така иначе винаги. Дали ще падат тавани? И черният ти хумор понякога ме изумява. Надявам се, че ще се вземат мерки наистина, за това го показваме. Ето, взеха се мерки, хората тренират. Погледнете един човек как тренира. Според мен се справя великолепно. Много интересно, какво мотор че е сложил отзад на много интересно, защото за защо му е за цялото това нещо, но човека се забавлява, това е важното. Има атракция? Абсолютна атракция, да. Трябва да изравни и те, но освен всичко друго, но... Айде сега, на ръкави ли беше изгорял? Ти ръджи. Не, на панталони. И така се казва това изгаряне. Иначе, Диего Коста, понеже си тръгна от Атлетико Мадрид и намира начин да се забавлява с своите приятели. Много интересна игра е това. Не знам дали сте така намирали в интернет. Обяснение, не. Еми, в началото той мета топчето. Така. И накрая мета едно яйце. Да, виждам, че много се зарадва на ефекта от яйцето. Поне неговия приятел не си нацапа косата. В друга насока, поне от тази гледна точка, нямаше проблеми. Понеже много говорим за снега, който го няма в България. Как ще го няма? Само на места. Хайде сега. Не се слушаме, Иво, не се слушаме. Само в Велико Търново 13 см. 13 см в Велико Търново. Не, само в Велико Търново, не дай да даваш грешни информации. Да. Еми, хората за това гледат времето. Но в Испания доста по-добре се случват нещата от към сняг. Определено. Ето това е видеото на годината според мен. На изминалата година. Доста ентусиазиран този мой чуган да играе тенис. Това като подготовка за Australian Open. Не. Но не се отказва. Не се отказва неговия треньор. Не знам какво събира на тези топки ще падне. Направо му се чуди какво прави по-точно. Какво се иска от мен. Общо, взето е според мен детето си казва, то сега какво ме занимава с глупости. Ами да. Нещо такова. Добре. Така ще направим и прехода към спортните новини, които следват сега в предаването.
В сряда в денят започва. Наживо, кои остават най-засегнатите райони от наводненията в последните дни? И още кой и при какви условия може да получи финансова помощ от държавата? Как се следят нивата и състоянията на язовирите? Последна информация от Агенцията по метрология и технически надзор. Пристига и втората ваксина срещу COVID-19. Какво трябва да знаем? Старт на парламентарния сезон, директно от Народното събрание за приоритетите на политическите сили. Кога и при какви условия по-големите ученици ще се върнат в клас? Здравейте отново, уважаеми зрители. Да, това са част от нещата, които сме приготвили в днешното ни предаване. Започваме обаче с ситуацията в страната след проливните дъждове на дадени места. По разпореждане на министъра на икономиката Лъчезар Борисов се създаде щаб, който да следи ситуацията с язовирите. Към Държавната агенция за метрологичен и технически надзор е сформиран кризисен щаб, който да извършва 24-часово наблюдение към всички язовири, за които агенцията отговаря за надзора. Тук е Петър Горновски, директор на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Добро утро. Добро утро. Председател на Държавната агенция. Председател. Какви са функциите на този кризисен щаб? Всъщност, какво наблюдавате в момента? Не за първи път ние организираме кризисен щаб. При всички кризи до сега в годините, които са се случвали, ние такъв щаб има и всъщност вече е практика при нас. Този щаб работи в цялата страна с нашите регионални дирекции и следи съвместно с другите служби, следи състоянието на язовирите, предвид на това, че ние сме надзорния орган, който наблюдава язовирите, предвид на това, че ние имаме достатъчно информация от състоянието на язовирите, които са 6844 в страната и координирано с националния щаб и с другите служби осъществяваме също с контрола и, ако е нужно, въздействие върху тези съоръжения, които имат нужда. Да кажем отново, колко язовири наблюдавате сега? 6844 водоема са в момента регистрирани при нас в България. От тези 6844 82% са собственост на общините. Около 788 са държавна собственост и други са частни, малък процент са частни на земеделски кооперации. И от тях вече 386 по наша информация са собственост на ново сформираното държавно предприятие за управление и стопанисване на язовирите. Мисля, че на националния щаб те докладваха за 500 вече преминали, но явно са още в процес на преминаване. Но от всички тези, вие на всички ли правите този надзор? На всички язовири, на всички водоеми. Казвам, различавам язовири и водоеми, защото има много такива, които са наистина водоеми с не точно характеристики на язовири. Но ние сме ги регистрирали, за да знаем да обхванем всички тези, които са на територията на страната. Питам ви, защото и това разделение, което важно направихте, чия собственост са и прочее, създава усещането, че твърде много институции отговарят за язовирите, за водоемите. И може би за това се стига до ситуация, в която при първите по-сериозни валежи отново имаме наводнения. Аз мисля, че няма такава ситуация. Нашата главна дирекция в агенцията е създадена края на 15-та и започва да функционира 16-та година. Тоест, ние имаме вече една история от 4 години като надзорници на язовирите, която история е вече наистина с много сериозни постижения. За тези години, 4 години, ние сме създали в собствениците ясното отговорност, че те са тези, които трябва да полагат грижи за язовирните съоръжения. А полагат ли? За този период ние сме издали над 1300 акта за административни нарушения. Над 1200 наказателни постановления. Има общини, в които имат над 20 акта. Тоест, отговорът е не полагат много, за да бъдат обявени. Аз говоря за този 4-годишен период. Ние дисциплинирахме собствениците и операторите
там, където има. Добре, ако се върнем към конкретната ситуация, господин Горновски, смятате ли, че не на време на дадени места започне изпускането на някои язовири и те са причина за наводненията? Аз това не мога да коментирам. Това е, отговарям Министерството на околна среда и водите. И понеже знам, че много се коментира язовир Студена, аз не бих могъл да коментирам това, което съм чул на националния щаб. Знам, че контролирането и изпускане е такова, че да не предвиди една висока вълна по реките, които се оттичат. Но има си съответно собственици и стопани, които това го регулират. Да, в страната, следствие на тези валежи, които аз мога да ви цитирам от снощи, поисках от Националния институт по метеорология и хидрология, господин професор Брънзов, поисках да ми даде средните валежи. И ето, аз ще ви цитирам, примерно, един Ахтопол е 175 литра на квадратен метър. 175 литра. Примерно, Бургас 145 литра. Или Райково 121 литра. Или Кърджали 110 литра. Значи, ние за този период, за тези 5 дни, от които всъщност имаме валежна, сериозна валежна обстановка, ние надхвърлихме двумесечни, тримесечни средни норми на валежи в цялата страна. Но все пак сме в такъв сезон. Не трябваше ли да бъдат подготвени институции? Не трябваше ли добре? Не можем да контролираме всичко. Поне хората да бяха предупредени, че се очаква такава опасност. Да, да, в ситуацията, в която се намираме и която в някаква степен е била прогнозирана, ние, както виждате, създадохме този щаб. Работимо усилено работиме от петък. Първият язовир беше язовира в Зебен. Всички наши зрители знаят. Там всъщност какво се случи? Случи се свлачище. Това е непрогнозируемо. Свлачище на стената. А всички други съоръжения, говорим за язовирните съоръжения, за които ние отговаряме, са в такова състояние, че там наистина се контролира. Ще ситуацията. Продължим нашия разговор. Аз ще ви кажа, примерно, за София. Има три язовира над Костинброд, които такава преливна вълна има, че ако не бяха тези съоръжения, щетите надолу по поречията щяха да бъдат много по-сериозни. И искам много ясно да се каже на зрителите, нали, че язовирните съоръжения са такива съоръжения, които всъщност помагат да се преодолеят сериозни бедствия. Защото те поемат вълните, високата вълна, която идва при тези сериозни дъждове. Тоест, в Драгоман имаме 100 литра на квадратен метър. Тоест, в Софийско язовирите не са причина за наводненията, по-скоро не са предотвратили по-голямо нещастие. По-скоро предотвратяват, да. Добре, няма начин съоръжението така е проектирано, че при една висока вълна то започва да се пълни и съответно започва да изпразва известни количества, ако отива вече към кота на преливане. Затова са и съоръженията с преливници, бързотоци, които поемат тази вълна. Но те поемат вече на върха на вълната, а не първия удар на вълната. Добре, ние ще продължим нашия разговор. Така или иначе стана вече дума за София и Софийско. Нека да видим каква е ситуацията тази сутрин, защото нашите зрители знаят и в новините казахме, над 30 къщи в село Мировене бяха залети преди ден. Ситуацията в Нови Искър, Мировене и Требича беше най-сериозна. Те бяха частично наводнени, имаше и спрени линии на градския транспорт. Така какво се случва тази сутрин? Ще ни каже Стела Илиева. Добро утро. Добро утро, цяло Мировяне. В момента мога да кажа, че ситуацията е спокойна. Екипите на аварийна помощ и превенция продължават работата си и от тези ранни часове на сутринта. А иначе важно да кажем, че няма бедстващи хора. Повече за ситуацията до момента ще разберем от кмета на Нови Искър Даниела Райчева и директорът на дирекция аварийна помощ и превенция Красимир Димитров. Добро утро, казвам първо на кмета на Нови Искър. Каква е ситуацията до момента и в село Мировяне, и в Требич, и в Нови Искър? Добро утро! Към момента ситуацията на цялата територия на район Нови Искър е спокойна. Река Блато, където се намираме в момента, която беше придошлата река и създаде риск и опасност за заливане на населени места от територията на района,
към момента е в коритото си, което ни дава спокойствие за това, че няма опасност към хората. Към момента градският транспорт на територията на целия район се движи по разписание. Автомобилните пътища също са свободни. Като тук на дигите на реката от онзи ден бяха издигнати две диги в два участъка, които бяха критични. Има подадени официално 26 сигнала за случаи, в които трябва да се реагира, отводнява наводнени имоти на хората от територията на района. Към момента сме създали организация от днес три екипа, съвместно с дирекция аварийна помощ и превенция на Столична община и районната администрация, да направим оглед на засегнатите имоти, които са пострадали от ситуацията. Има ли хора, които в момента имат нужда от помощ? Колко... Има ли такива, които не са по домовете си? Има една изведена дама, която е тук от този имот, който в момента се отводнява. Няма официално подадени сигнали за бедстващи хора. Има ли някаква опасност за следващи, тъй като в момента виждаме, че времето не вали сняг? Има някаква опасност от пак от повишаване на нивата на реките? Следим прогнозата за времето, като към момента реките имат достатъчно обем да поемат, ако идват високи води. Тоест, ако може да обобщим? Ситуацията е спокойна, нормална, няма риск за населението и е спокойна обстановката. Сега към Красимир Димитров от аварийна помощ и превенция. Колко екипа помагат в последните часове? 10 екипа са на терен, като 3 екипа са нощна смяна, които освен наблюдение на нивото на реката, подпомагаме и започваме отводняването на къщи от днес, където може да се влезне. Така че продължаваме работата в Тревич, в Мировене, в Житен. Както каза кмета на район Искър, ние заедно с тях ще създадем организация за огнени групи, където да опишеме вероятните щети и ако се наложи, ще започнем отводняване на къщите, където позволява. Виждате и в момента започва работата. Имаме достатъчно екипи, за да реагираме на сигнали, които се получат. Какви са щетите до момента? Още не сме влезли в къщите. Те първо виждате, че отводняваме дворовете пред тях. Като влезнем заедно с собствениците, ще опишеме всички щети и ще подпомогнем населението. Това е работата и на районния кмет и на нас, да сме тук за помощ на хората. Всеки, който се нуждае от нашата помощ, ние сме близо, за да можем да помогнем на всички. Прави ли впечатление дали има някакви тежки поражения до момента? Не. Но първоначално това, което виждам, са повечето дворове и мазета. Няма такива основни етажи, примерно като първи етаж, като втори, някъде нивото на реката да е била по-голяма. Не съм видял за момента. Ние имаме снимки с дрон на местата. Днеска ще анализираме ситуацията от дрона, така че да видим къде можем да помогнем. Има ли много хора, които са поискали помощ от вас? Постоянно с кмета на района и кмета на Мировяне обикаляме и контактуваме с хората, които бяха и на площада с нас и ни помагаха в пълненето на чували. Във всички дейности ни помагаха хората от населеното място, така че ние постоянно контактуваме с тях. Само тази жена изяви желание да я настаниме при нас в сграда, защото докато влезне в къщата да бъде при нас обгрижвана и след това вече като се отводни да си влезне в имота. Какво следва да се направи в следващите дни? Със следващите дни ни предстои първо днес работата, това, което каза кмета на район Нови Искър, да направим огледна група и да започнем огледите по къщите, да говорим с хората. И втората успоредна задача е да отводняваме всички къщи, които са в района. Хората могат ли да ви търсят, ако почувстват някаква несигурност в момента? Може да търсят. Ние с районния кмет и с кмета на Мироване сме постоянно тук на терен. Всеки, който иска, може да дойде при нас, да говорим. И ние постоянно тук жителите, искам да кажа на района, че са изключително мобилизирани хора да помагат. И както видяхте, имаше над 40 души, които да пълнат чували с пясък вчера. При лоши метеорологични условия всички излезаха от домовете си да помагат. Така че ние сме тук, който има нужда от нас, сме на терен и така. Както разбрахте, в Мировене вече са изградени диги. Продължава работата по отводняване на дворовете и на къщите. Това е от тук, колеги. Към вас. Благодаря ти, Стела. Да, по-оптимистични са новините тази сутрин. За щастие, сега продължаваме разговора в студиото с Петър Горновски, председател на Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор. Можете ли да ни кажете в момента има ли критични язовири? Кои са те?
В момента информацията от тази сутрин, че имаме в община Созопол 2 преливащи язовира. Към снощи имаше 55 преливащи язовира в цялата страна и контролирано изпускане на много язовири. Цялата страна е много сериозно наводнена. И в този смисъл съоръженията, естествено, поемат и там, където трябва, има контролно изпускане. Контролно изпускане има в Цанков камък, контролно изпускане има в Дяково, Дупница, община Дупница. Контролно изпускане има в голямата каскада Арда, в язовир Кърджали, Ивайлоград, Студен кладенец. Там, където обемите са големи, естествено да се изпускат количества такива, които да не дадат възможност реките да получат една преливна вълна. Това не се ли прави предварително, а не във време, в което вече вали толкова много? Ами вижте, значи аз така ще ви отговоря. В момента всички язовири, които са за напояване към напоителни системи Министерството на земеделието, имат обем, воден обем около 37%. Тези язовири, които са били с по-сериозен обем, следствие на тези дъждове, те отиват вече към едни обеми, които наистина трябва да започнат да се облегчава съоръжението. И това се наблюдава от екипите, от специалистите. Те преценяват. Аз това значи, го разбирам, но вчера говорихме с специалистите, които всеки ден дават на институциите данни за прогнозни валежи, за количество валежи и така нататък. Целта на това не е ли предварително да се вземат някакви мерки? Да, така е. Така е, но аз постоянно съм във връзка с професор Брънзов, шефа на Националния институт. Никой не може да даде в точна прогноза какви ще бъдат количествата валежи в този регион. Ето аз ви казах, Ахтопол, 175 литра на квадратен метър. Това е нещо, което до сега не се е случило. Да, преди седмица две говорихме за безводието в района. Да, имаше безводие, знаете, в Камчия. Сега в Камчия, във Варна имаме над 100 литра. Камчия се пълни за тези дни е със 7 милиона и половина запълнена. Що се отнася до надзора е ясно. Вие го осъществявате и го правите. Не, понеже какви ме питах... са ви правомощията? Да, да понеже ми питахте за някои характерни случаи. Вчера имахме доста притеснения с един язовир в община Средец, Зорница 2. Там имаше така доста и под който е един третокласен път, т.е. инфраструктура. Благодаря на... Той към държавното предприятие вече като собственик. Благодаря на директорите, които бяха там и с готовност, бяха готовност да осъществят изпускане на стената, за да не се получи сриване на стената. Имахме такъв характерен случай, който беше също интересен и който ни притесняваше много в един язовир Амбарица в община Кирково, Кърджали. Там с всички колеги, с които работиме, също от държавното предприятие, там има ремонт на язовира. Вследствие това, този ремонт уширява се приливника и там имаше проблеми с това. Изпускателя, няколко разговори вчера имам с директора на държавното предприятие Монтажи, работят по изпускателя. Тоест, контролирана е цялата и координирана дейността. Не можем да кажем, че нямаме координация в органите. Да, аз съм в постоянна връзка с професор Брънзов, с главен комисар Николов на противопожарна безопасност и защита на населението. Надяваме се, и че е така, тази координация, ни позволява, извинявайте, предишни години при такава ситуация, не искам да съм черноглед, но биха се случили много по-тежки неща. Тока, в момента контролирано се изпускат язовири. Но контролираме. Добре, ще продължим с вас разговора, тъй като няколко пъти стана дума вече за ситуацията в Бургаско, която последните часове също не беше никак добра. Да, нека сега да отидем към Бургас именно. Давид Сокнаров, очакваме да ни каже как се събуждат бургазлии. Не, здравей. Как ми забавите?
Добро утро. Аз се намирам в вилно селище Черниците край Бургас. Именно тук беше най-тежка ситуацията вчера заради река Маринка, която излезе от коритото си и наводни част от дворовете. Тук дъждът спря към момента, но каква е ситуацията тук във вилното селище? Сега ще питам отговорника Татанас Стоев. Добро утро. Как се събуждат хората тук и каква е ситуацията в момента след тези наводнения? Добро утро на вас, на вашите зрители. Ситуацията е следната. Успокои се, дъжда спря. Въпреки, че се очакваше цяла нощ да продължи, спря с нощи късно. Утича се, наводнени къщи в долната част, ниската част на селището. Щити материални по инфраструктурата, по дворове, по имущество на живущите. Дали спахме, само ние си знаем. Малкото хора, които останахме тук, повечето се евакуираха благодарение на общината, реагира по най-бързия начин. И предупредиха са жителите, помогна са на по-възрастните болни хора, които да се евакуират, да излязат, да не стане нещо по-сериозно. Да отбележим, че няма пострадали хора, тъй като, както и вие споменахте, голяма част бяха евакуирани. Кога отново ще могат да се върнат тук? Да, няма пострадали, всичко мина нормално. Кога ще се върнат, само от общината могат да кажат. Нека се огледа обстановката още веднъж, да се прецени и ще се чака. При нас е Яна Ангелова, която е един от жителите тук в вилната зона. Вие останахте тази нощ тук, понеже казвате, че живеете в по-горната част. Имахте ли притеснения тази нощ? Еми, все пак късно с нощта спря. Преди това, докато валеше той е проливен дъжд, наистина беше страшно. Чуваше как бучи реката, каналици. Трудно е. Все пак намираме се пред Балкана, където се казва всичка вода и отгоре също се слива, което допълнително допринеси тежки условия. Но слава на Господа и на община, че бързо реагираха и бяха изведени хора. На ние се ни щети доста. Но нека да сме живи и здрави. Вие лично. Видяхте каква е ситуацията в Бургаско и оттам, за щастие, днес са по-скоро обнадеждаващи новините. Виждаме, че дъжда поне е спрял и хората малко по малко се успокояват предвид наводненията от последните часове. Община Мадан е в частично бедствено положение, знаете от вчера. То беше обявено заради проливните дъждове, които нанесоха и доста поражения. Три улици в Мадан бяха затворени заради паднала подпорна стена, която затрупа и автомобил. Свлачища има и на други места в общината. Каква е ситуацията? Ще разберем сега от Величка Петкова, която включваме от Мадан. Добро утро! Добро утро. В Мадан обстановката започна да се нормализира, както разбрах преди броени минути. Трите улици, които вчера бяха затворени от срутени подпорни стени, вече са разчистени. Сега до мен е кмета на Мадан Фахри Молай Есенов, който веднага искам да попитам каква е ситуацията към тази сутрин, господин кмет. Добро утро. Ситуацията е нормализирана. Добре, че спря вчера дъжда и вече реките се оттичат. Всичко е в рамките на нормалното вече. Имаше откъсната махала в село Вехтино. Там какво се случва? Има ли бедстващи хора? Трудно е там, защото се минава само по навъжено мостче. Докато не се отече реката, няма как да се минава при хората. Снабдени ли са с хранителни продукти? Имат ли болни, които трябва да се водят на лекар? За момента всичко е нормално. Няма опасност за живота и здравето на хората. Описахте ли вече щетите или те първа ще ги описвате? Какви са пораженията по инфраструктурата? В момента щаба работи по този случай. Не може да кажем точно, защото те първа ще се видят най-вече като отекат и водите. Много компрометирани участъци има в много населени места, които все още, но важното, че има проходимост, хората могат да се обслужват и за хранителни продукти, линейки и така нататък. Някаква приблизителна сума все пак? Около 150-200 хиляди лева на първо четене, така вчера сочат нашите прогнози. Освен това, вие обявихте частично бедствено положение. Смятате ли да го отмените? Смятаме, да. Днеска мисля, че нещата наистина се нормализираха. Добре, най-вече, че спря да вали. Днеска смятаме да отменим бедственото положение.
всичко работи са бързо, да може да се възстановят падналите подпорни стени и най-вече укрепване на пътищата, които са посока Ловци Чурка и Шеренка Върба Крайна. Там бяха свлачищата, но аз вече ще обобщя. С една дума, обстановката тук започна да се нормализира. Очаква се днес с заповед на кмета в община Мадан да бъде отменено бедственото положение. В цялата Смолянска област също се нормализират нещата. Валежите спряха, реките започнаха да спадат, нивата на реките започнаха да спадат, така че се надяваме на един по-спокоен ден. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Величка. Да, надяваме се за един по-спокоен ден. Господин Горновски, виждаме, че наистина на много места, които бяха критични, ситуацията се нормализира с спирането на дъжда. До кога тогава, да се върна на нашия разговор, ще продължава изпускането, контролираното изпускане на язовири? До тогава, докато се нормализират обемите, водните обеми. Още един язовир като характерен пример – Боровица. Той е за питейно-битово водоснабдяване. Той е над Кърджали, от опасните класифицирани язовири. Той беше на 99% запълнен. Така че там екипите работят за контролирано изпускане, за да се достигне обема, който е нормален за цялото съоръжение. Вървим към обобщение на нашия разговор. Да. Можете ли да ни кажете от ваша гледна точка в какво състояние са язовирите в страната? Особено големите, особено тези, които наистина могат да причинят проблеми като тези. Аз съм спокоен за значимите и комплексни язовири, които са 52, защото там има екипи, има много сериозни подготвени професионалисти. Общо взето до сега в практиката, в историята, малките язовири са тези, които създават проблеми. Затова ние работим тези 4-5 години от създаването на главната дирекция, да накараме собствениците да разбират, че съоръженията трябва да се поддържат в такава ситуация, да могат да реагират. Затова искам и да кажа, че понеже се отправят и някакви критики, че няма координация и това не е верно. Има координация между всички държавни служби и се работи за първи път от 30 години за ремонта на язовирните съоръжения. По моя информация не отговаряме за това, но около 42 язовира са ремонтирани. В момента са в проектна готовност и се ремонтират 87. Така че работи се и се привеждат язовирните съоръжения в това състояние, в което са нужни. А ние сме надзора, който пък там, където има проблеми, санкционираме собственика, независимо от той дали е министерство, дали е принципала моя министър и всяки друг. И искам да кажа още нещо. От тези всички актови наказателни постановления, които има и за министри, има за кметове, има за областни, нито един път никой не ни е въздействал дали или не да го предпазиме съответният държавен чиновник. Ние си вършим работата и мисля, че ефектът е виден. Това трябва да се случва, разбира се. Казвате, че има критики, свързани с координацията. Казахте и колко глоби сте наложили до момента, но тези критики са винаги свързани с това, че хората си видяха домовете отново под вода. Видяха си земеделските земи отново под вода. И веднага започва питането тогава, когато всичко е толкова прекрасно в координацията, защо се стига до тук? Не, вижте. Само времето ли е виновно? Ами, значи имаме още какво да правим. Нека аз казах, съобщих данните. Да, времето беше изключително тежко за тези дни. 5 дни. Но имаме какво да правим и в това потвърждение ние работим по това. Всъщност, трябва да продължи класификация на язовирите. Трябва да продължи предаването от общините на държавното предприятие на 2770 язовири. 18-та година сме обиколили всички областни и кметове, за да ги убеждаваме с промените на още, както казах, 500 язовира. Държавното предприятие е това, което ще осъществи ремонта и поддръжката много по-добре от общините. Това беше идеята. Трябва да продължи ремонта на язовирните съоръжения. Трябва да продължи ремонт. Това е убедително. Да. Трябва да затлачените язовири да се изчистят, за да се техните водни обеми да са истинските, които са при проекта. Въобще има много работа да се върши. Но работата се върши и координацията да се върши има. На време, за да няма наистина такива ситуации, каквито видяхме преди малко. Така е, съгласен съм, но това е свързано и с финансиране. Благодаря ви много за този разговор. Ние след кратката реклама ще продължим темата от гледна точка на това, обаче каква помощ могат да получат хората сега финансово от държавата, пострадалите от наводненията, така че останете с нас. Thank you.
Пострадалите при наводненията сега ще могат да получат еднократна помощ от Агенцията за социално подпомагане. Колко и при какви условия? Сега това ще разберем от Ивайла Касарова, директор на регионалната дирекция социално подпомагане Перник. Добро утро, госпожо Касарова. Добро утро на вас и на вашите зрители. За каква сума говорим? Да, социалните служби, както винаги, са на първа линия. Директорите в дирекциите социално подпомагане на област Перник са в непрекъсната връзка с всички кметови и кметски наместници в областта, тъй като до момента в 4 от общините са идентифицирани населени места, където има наводнени домове на лица и семейства. Основно това са в общините Перник, Радомир, Трън и две села в община Ковачевци. Веднага сформирахме комисии в дирекциите, които да направят оглед на нанесените от бедствието щети, за да можем да помогнем на хората, които са изпаднали в беда. Знаете колко е важно помощта да е адекватна и навременна. Затова още от първия ден колегите от социалните служби се включиха активно. Затова ви питам отново, за каква сума става дума? Не ви чух добре, извинете. За каква сума става дума? Колко пари могат да получат пострадалите? Става дума за еднократна помощ, която може да бъде отпусната по реда на правилника за прилагане на закона за социално подпомагане в размер на 375 лева. А кога могат да получат тези средства? В какви срокове? Тези средства могат да бъдат получени след като се депозира заявление, декларация в социалните служби. Тези лица и семейства, които имат нужда, буквално в следващите дни и от вчера всъщност могат да подадат тези заявления в дирекцията социално подпомагане, за да можем ние по най-бързия начин да направим, да извършим социалните анкети, да ги обработим и съответно да помогнем на хората. Има ли краен срок за кандидатстване? Не, краен срок за кандидатстване за еднократна помощ няма, но е желателно в месец януари да можем да се справим, защото отново казвам, много важно помощта да е адекватна и навременна. Това е една еднократна помощ, която трябва да посрещне най-първите нужди на тези хора от облекло, храна, ако имат унищожени лични документи, да имат възможност да си ги възстановят. И други необходимости от наистина на първо време. Като казвате документи, какви документи е нужно човек да предостави, за да кандидатства за тази помощ? Значи, на първо място трябва да се подаде заявление-декларация, която е по образец в социалната служба. Съответно, ние правим проверка документална. Възможно най-малко документи се изискват, за да не утежняваме хората, които и без това в този момент са в тежко положение. Така че заявлението, с което лицето или семейството съответно декларира, че иска да получи тази еднократна помощ на първо време с прилежащите към него документи, трябва да постъпи в дирекцията социално подпомагане, като ние имаме и изнесени работни места. Тези заявления могат да бъдат пуснати. Важно е да знаят хората по електронен път, през български пощи, през системата за сигурно електронно връчване. Така че по всички възможни начини съдействат ни кметовете и кметските наместници, така че да не се налага хората да се разкарват. Ако в населеното място в момента няма социален работник, въпреки че ние държим, пак казвам, непрекъсната връзка с кметовете и кметските наместници, които също ни действат. Може и електронно да се подадат документи, това е важното уточнение за хората, все пак в тази ситуация, може би за мнозина ще е и по-удобно. Трябва ли обаче да докажат по някакъв начин, че имат нужда от тези средства? Т.е. трябва ли вече да е минала комисия, която е да направила оглед на щетите и прочие? Да, при всички случаи се изготвя, се прави анкета и се изготвя подробен социален доклад, като се в този доклад се отразява дали нанесените щети
се отразяват на лицето и то дали може да продължи да живее в този дом, дали има друга недвижима собственост, в която лицето или семейството би могло да живее, както и други факти и обстоятелства, които съответно ни дават основание за отпускане на тази еднократна помощ. Тоест трябва да има все пак и някакви социални критерии. Не всеки ще може да получи и тази еднократна помощ. Разбира се, че става дума и за социални критерии. И не на последно място, хората трябва да имат настоящ адрес на посоченото в жилището. Тези помощи зависят ли, влияят ли на другите социални плащания или те нямат нищо общо с тях в този месец? Не, нямат общо. Еднократната помощ се отпуска за задоволяване, пак казвам, на инцидентно възникнали потребности на лицата и семействата. И тя не е обвързана с другите видове помощи. Вие отговаряте за Перник. Много ли са хората, които смятате, че имат нужда в момента от тази помощ и са пострадали? Каква е ситуацията от ваша гледна точка? Смятам, че за четирите общини до тук са идентифицирани към 40 лица и семейства. Дали всичките ще отговарят на критериите, аз на този етап не мога да кажа. Но вчера започнаха колегите своите обиколки с населените места. В днешния ден продължаваме, така че бих могла да ви дам информация. Мисля, че не повече от между 30 и 40. Така или иначе, ние конкретизирахме малко за Пернишко, защото наистина много хора пострадаха там, но и такива критерии на същите условия и по същия ред ще получат помощ и хората в другите населени места, където бяха наводнени в страната. Да направим това уточнение и на финала на нашия разговор отново да ни кажете в момента, в който се подадат документите, в какъв срок могат да се очакват средствата. Значи, документите могат да бъдат подавани от вчера на практика. Социалните служби приемат тези заявления, декларации. Ние ще ги обработим в най-кратък срок. Вече ви казах, че в дирекциите имаме готовност. Сформирали сме комисии, които веднага да направят, да извършат социалната анкета, да изготвят социалните доклади, така че наистина да можем в най-кратък срок да отпуснем тези помощи. Благодаря ви много за този разговор. В деня започва. Нека, който има нужда от тези средства, разбрахте при какви условия и ред може да кандидатства и да ги получи. Все пак сумата не е голяма, но пък наистина за посрещане на първите и най-наложащи неща, може би ще покрие определени разходи. Сега ще поговорим обаче за нещо, което продължава да бъде и тема в страната, в предвид и ситуацията с разпространението на коронавируса. Днес очаква и още една ваксина да дойде в нашата страна, тази на Модерна срещу COVID-19. Докъде стигнахме с вакцинирането и важни неща, свързани именно с различните ваксини. За това ще говорим следващите минути с професор Ива Христова, заместник директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Добро утро! Добро утро! Все повече хората започнаха да се интересуват, имайки предвид вече и избора, който може би ще може да се прави от техните лекари, разбира се. Каква е разликата с тази ваксина, която сега ще дойде Модерна? С какво тя е по-различна от тази на Pfizer и BioNTech? Тя е доста близка до тази, която вече познаваме и с която имаме опит, но има и някои различия. Значи, близка е като конструкт, като решение на въпроса какъв да е вакциналния конструкт, с който да бъдат вакцинирани хората, т.е. отново е информационна РНК и тук трябва да кажа, че това е последното така нововъведение в тази област и че се използва всъщност не само като вакцина, но и като решение терапевтично за някои хематологични и онкологични заболявания. Така че отново говорим за информационна РНК, която носи информацията за протеина, повърхностния протеин на шипчетата на коронавируса. Малките различия са от една страна в стабилността на ваксината, която вече се говореше. Това, че тя ще се съхранява, тя е стабилна до 6-7 месеца на минус 15 до минус 25 градуса, за разлика от Pfizer, която се трябваше по-дълбоко замразяване. И второ, в хладилник тази ще е стабилна около 30 дни, за разлика от няколкото дни само при Pfizer-овата ваксина. И също при разтваряне
вече, готова, нали, когато е готова вече, извадена от хладилник на стайна температура, тогава тя ще е стабилна до 12 часа, за разлика от тази на Pfizer, която беше до 2 часа. И другото е, че всъщност няма да се разтваря, тя вече е разтворена, тя, там са 10 дози по половин милилитър и може би основната разлика е в количеството на вакциналния продукт, който е 30 микрограма при Pfizer-овата вакцина, а тук са 100 микрограма. Само една доза ли е? Не, тук са 10 дози, но тия 100 микрограма са за една доза. Имам предвид, ще има ли отново превакциниране след 20 дни, както е при Pfizer? Отново ще има, само че не на 3 седмици, а на 4 всъщност. Така са показали изпитванията. Всъщност, те са показали, че още 2 седмици след първата доза има така известен имунитет. По времето вече на втората доза, малко след това той скача почти двойно, говоря за количество антитела. И вече седмица след втората доза той е почти на максималните си нива. И паралелно това вече е доказано и с клетъчен имунитет, че седмица след втората доза вече е достигнат максимума и човек е напълно защитен. Вече има достатъчно опит и немалко хора бяха вакцинирани с наличните ваксини. Може ли да се каже, има ли подходяща ваксина, по-подходяща ваксина за определена възраст? Или дали мъж или жена се повлиява по-добре от дадена ваксина? Има ли такива данни? Не, няма и няма да има. Вярното е, че Pfizer-ото ваксина беше изпитана на лица от 16 години нагоре и затова се така е разрешена, докато тази на Moderna от 18 години нагоре, но тук е въпрос само на обхванатия контингент. А иначе не може и няма да има различия между мъж, жена и съответно заболяванията, не само защото тя е нали, с един и същи конструкт, но и защото тя е одобрена, прегледани са от нали, европейския орган, прегледани са всички документи, всичко е доказано. И хронично болните да също могат да използват. И хронично болните, и няма защото, разлика в ваксините да, за тях. Защото и хронично болните са били обхванати в тази клинична фаза 3, както и различни възрастови групи, където е показала своята 95% ефективност. Това е много високо ниво. Да кажем няколко думи за AstraZeneca, която се очаква. Ваксината на AstraZeneca, която се очаква, е всъщност с така наречената векторна ваксина. Това също много се изговори, но тук вектор е просто в смисъл на преносител. Тоест, какъв е преносителя на тази информационна РНК? И в случая това е един аденовирус, човешки аденовирус, който обаче е генетично променен, така че да не може да се размножава и да направи някакво заболяване. Макар че той като цяло е много слабо патогенен за човека, причинява едни общи такива настинки, както се казва, простуди през зимата, но и отделно е манипулиран, така че да не може да се размножава. Тази ваксина, още такът изпитванията и ние трябва да изчакаме. При нея първоначалните експерименти с първа и втора доза в същото количество показаха по-ниски резултати, по-нисък процент ефективност, но при променен протокол, при който първия път е с половин доза, втория път с цяла, показа висока ефективност и се очаква всъщност скоро и тази ваксина да добие така лиценз. А тя ли ще е за масовото вакциниране в нашата страна? Всичките са за масово, тъй като така или иначе и до момента вече има 1,5 милиона дози, които са договорени. Така че от нея да, ще има още поне толкова дози. Но остава и открит въпроса за тепърва за още ваксини, които евентуално ще влязат в този разрешителен списък. Да, даже вчера стана ясно, че се започна Европейската комисия и приключила предварителните проучвания, проучвателни разговори по-скоро с компанията Valneva с оглед закупуването на нейна ваксина. За каква ваксина става дума? Още нещата са нали, много в начален стадий, но ние като част нали, от Европейския съюз, разпределено спрямо населението, ще получим съответния дял. Въпросът е от тези поне така 6-7 ваксини, които са в напреднал стадий, кой кога ще успее да се включи. И пак казвам, за нашата страна са договорени дози, които
при сегашния процент желаещи хора да се вакцинират, ще стигне и ще остане. Дори и двойно да се дигне процента, пак ще има. Едно от големите надежди на вакцинирането, разбира се, беше да се спре разпространението на коронавируса. Вярно ли обаче и как тогава почива на тази теза, твърдението, че приемайки вакцината, ти се предпазваш от заразяване с COVID-19 и тежко протичане, но така или иначе вируса може да остане в горните дихателни пътища и ти пак може да го разпространяваш? Значи, тук въпросът е така, както да кажем, безсимптомните биха разпространявали. Много по-слабо, много по-рядко. Много е рано още да се каже дали ще се разпространява или не. Хипотетично това е възможно и затова компаниите не изключват тази възможност, за да не бъдат обвинени. Но при всички случаи, аз ви казах, сравнението е с безсимптомните. Много, много по-слабо. Така че вакцинирането при всички случаи ще намали многократно разпространението на вируса. С този темп на вакциниране, кога според вас ще имаме изграден колективен имунитет? Питам ви във връзка с заключенията на СЗО и че през 2021 това няма да се случи. За колективен имунитет при различните заболявания говорим при различен процент на преболедували и вакцинирани общо. Да кажем, за морбили трябва 95% покритие, при други 80%. Тук е 70%. Кога ще се достигне този праг от 70%, мисля, че дори не може да се предвиди глобално, а камо ли за отделна страна. Но този праг и това достигане ще зависи за всяка отделна страна. Защото има страни, които вече са доста напред с вакцинирането, има страни, които са по-назад, но огромен процент от хората искат да се вакцинират и други страни, където е доста по-малък процент. И всъщност в момента е една огромна надпревара, конкуренция. Коя страна да получи повече дози. И не става дума като при нас за колебания и дали искаме, дали не искаме и може би пък нещо да ни се случи. Хората са достатъчно мъдри и всички искат максимално бързо. Колко щама на COVID-19 срещат у нас в момента? Има ли внос на такива щамове? Стана най-популярният онзи от Великобритания, но той не е единствен. Значи, когато се говори за щамове, е малко неточно, защото щам буквално означава вирус, който заразява конкретен човек. А тук говорим за клъстери от щамове с сходни генетични характеристики, т.е. с сходни мутации. Най-така голямото деление е на 6 големи клъстера на вируса като цяло, до някъде обословено от съответната географска локализация, т.е. дали са в Европа или в Щатите. И да, нашите вируси са тези, които са в Европа. И почти вече няма разпространение на изходния вирус, който тръгна от Китай. Но конкретно, когато говорим за мутациите, дали тази от Великобритания, дали тази от ЮАР, това е една задача, която в момента се изпълнява от Националния център по заразни и паразитни болести и по-късно ще имаме резултати. На финала на нашия разговор, рано ли е да се каже как COVID-19 си взаимодейства с грип? Изобщо грип има ли в момента в страната? Рано е да се каже, тъй като на практика закъснява така идването на грипния вирус и поначало грипната вълна ще бъде доста по-ниска, слава Богу. Така че случаи на коинфекции те първа евентуално ще има, но ще са редки, за да се види. Кога очакваме грипа тогава, да ви попитам? Виждайки как става той. Може би към края на януари. Към края на януари, да. Грипна вълна. Добре, благодаря ви много за този коментар в нашето студио. А в ефира на БНТ ще проследим всичко важно, свързано с новата доставка на ваксини Модерна, която се очаква днес. Това обаче е за сега. Сега вижте новините в 8 с Юлия Найва. След това продължаваме с политическите разговори в началото на новия политически парламентарен сезон в нашата страна. Започва новия парламентарен сезон. Предвид предстоящите парламентарни избори, вероятно няма да са леки следващите дни в Народното събрание. Та за очакванията на политическите партии ще стане дума в следващите минути. Вера Александрова включваме сега от Народното събрание. Добро утро!
Добро утро! 44-тият парламент е на финалната си права. Остават около 2 месеца и половина работа за депутатите. Върху какво ще насочат вниманието си в този период? Сега ще говорим с моите събеседници. Тома Биков от ГЕРБ. Здравейте! Добре. Христо Проданов от БСП. Добре. Александър Сиди от Обединените патриоти и Кристина Таскова от Воля. Първият ми въпрос към всички е кои са законите, които задължително трябва да се приемат в този период. Господин Биков. Ами, това периода не е толкова дълъг, още повече, че все още нямаме яснота за това, на коя дата ще бъдат насрочени изборите, от което също ще зависи колко време, с колко време ще разполага парламента, но може би един от значимите закони би бил изборния кодекс. И аз се надявам, ако се стигне до ново отваряне на изборното законодателство, то да бъде само с цел на облегчаване на или по-скоро решаване на определени технически проблеми. И тези поправки се приемат с консенсус, защото всичко останало би се възприело като поправки в последния момент. И практически тези поправки, ако изобщо ги има, да бъдат само в техническата част, по никакъв начин да не променят начина, по който се гласува и изобщо философията на кодекса. Господин Проданов за БСП. Надявам се, че ГЕРБ и господин Биков са искрени в това, което казват във връзка с изборния кодекс, защото ясно е, че в последния момент никога не сме подкрепили идеята за промени в изборните правила. Очевидно е, че може би ще се наложи някаква промяна във връзка с извънредната ситуация с оглед на това карантинирани и така нататък хора да могат да упражнят правото си на глас. Относно приоритетите през предстоящия сезон на БСП, за нас е важно примерно да заработи комисията на Йордан Цонев, която беше специално създадена във връзка с контрол на средствата изразходвани за COVID-19. Тази комисия беше създадена и нито един път до сега не се е събирала. Хвърчат едни милиони в публичното пространство по думите на правителството и на Борисов. Важна тема за нас също ще бъде и ще настояваме да в парламента да влезе плана за възстановяване с европейски средства, защото за нас това е определящо за близкото и по-далечното бъдеще на България във връзка с огромните суми, с които ще разполага България по линия на европейското финансиране. Крайно време е да започне трайно решаване на проблема с водата. Както виждате, свидетели сме, сутрин суша, след обед киша, което е недопустимо и това не може да стане без наистина взимане на сериозни задълбочени мерки за справяне с този проблем. Така че това са основните теми в близките 1-2 месеца, с които БСП смята да наблегне да се занимава. Господин Сиди, за Обединените патриоти, приоритети. Няколко от неща, които ние сме казвали още от началото на мандата, които още не сме свършили. Говорили сме за доходност и сигурност на българските граждани. Доходите, видяхте, че последните няколко месеца успяхме да повишим и минималната пенсия, така увеличението на заплатите, което се случва 4 години. Останаха малко въпроси в темата сигурност, неща, които сме казвали. Наказателния кодекс, неизбежната отбрана, превишаване, т.е. повишаване пределите на неизбежната отбрана и съответно другото, което така ще наблегнем много активно, са всички онези мерки, които предлагахме и преди за доброволните отряди към МВР. Една от сериозните теми, иначе темата за личния фалит, направихме възможност за давност да бъде погасителна давност 10 години, но имаме и готов закон за личния фалит, който ще настояваме да мине. Съответно, борбата с фалшивите новини и така нататък. Тези са нашите приоритети, а иначе по отношение на изборния кодекс, аз лично се надявам, че ако го отворим, ще бъде единствено и само по отношение на карантинените лица, а не всичко тези несериозни неща, които се говорят последните дни и седмици, като гласуване по почтата, повишаване възможността да гласуват хората в чужбина, разбирайте в Турция и така нататък. Все теми, които отново ще бъдат на дневен ред, отваряйки изборния кодекс. Повече секции в Турция и повече възможност да гласуват оттам. Тези неща ние сме ги спирали и ще ги спираме и сега в този парламент. Госпожо Таскова.
Ние сме, в момента сме така или иначе в една съдбовна година. Да, в края на мандата на 44-то Народно събрание, но защо казвам съдбовна? Защото предстоят пред българските граждани два избора. Един за парламент и един за президент тази година. И действително е важно да бъдат направени всички промени, които са необходими в изборния кодекс, за да може да гарантираме едни прозрачни избори и да гарантираме резултатите от тези избори за българския народ. Защото сега на тези избори парламентарни той ще покаже как иска да живее от тук нататък. Ще даде знак на всички политици дали иска промяна или иска по-старому да си продължава. Но за нас срока всъщност на този парламент, да, 2 месеца, но ако трябва да разсъждаваме като държавници до провеждане на изборите, свикване на ново, избиране на ново правителство, заклеване на новите депутати, ние трябва спешно в тези 2 месеца да направим така, че да повишим дори в мъничките 2 месеца стандарта на живот на българските граждани. И според нас това може да стане много лесно и бързо, ако се разгледа отново нашето предложение, което беше отхвърлено за безплатни лекарства за деца до 14 години и за пенсионери на 65 годишна възраст. Това неминуемо веднага ще се отрази в джоба на всеки български гражданин. Така че това са основните за нас приоритети. Действително хората да усетят ползата на това 44-то Народно събрание и да дадем вече над граждани за следващия парламент. Господин Биков, искам да уточним. Стана ясно, че ГЕРБ подготвят промени за гласуване с подвижна урна на предстоящите избори. Тези промени, нали, за хората, които са под карантина и хората, които са в болница. Тези промени през изборния кодекс ли ще минат или през закона за извънредното положение? Очевидно те първа трябва да се прецени. Аз затова и в началото казах, че добре тези промени, които са наистина технически, целят да дадат възможност на хора, които са под карантина. Както виждам, че има и проблем очевидно и с хората, които не са успели да си подновят документите. Със сигурност това трябва да бъде пакет от предложения, които да разрешат тези казуси. Част от тях са предизвикани изцяло от извънредната ситуация и те най-вероятно няма да съществуват в други избори. Дай Боже, още на президентските избори да няма такива казуси, но дори да има, ще бъдат на президентските. След това най-вероятно няма да ги има, така че ще имат временен характер. Сега, къде е най-добре да бъдат... Въпросът е дали ще се отвори изборния кодекс. Това ми е всъщност подтекста, защото... Доколкото виждам, най-вероятно ще е необходимо. Само с закона за извънредното положение едва ли ще може да се реши всичко, но дори да се отвори изборния кодекс, това отваряне трябва да бъде... Меко казано незабележимо и изобщо да не се отрази на... Да, защото всички си спомняме препоръките на Венецианската комисия, че 6 месеца преди избори най-хубаво да се отвори изборния кодекс. Ако това са технически промени, които нямат отношение към същината на изборния процес, не мисля, че и Венецианската комисия би имала нещо против. Така, да уточним и с другите парламентарни групи, ако все пак се отвори изборния кодекс, ще направите ли конкретни предложения, на които държите и искате в този момент да мине? Господин Проданов. Повтарям, за нас е важно да не се правят някакви кардинални промени. Се радвам, че тук и другите партии заявяват такива позиции, защото изхождайки от законодателната практика, специално на ГЕРБ, знаем, че под формата на някаква безобидна промяна, по някой път в преходни и заключителни разпоредби се вкарват безумни текстове, касаещи и други закони. Така че нашата цел единствено и само ще бъде някаква промяна, която е свързана единствено и само с даване на възможност за гласуване на гражданите в тази обстановка и нищо повече. Защото всичко друго ще бъде нелогично. Както казахте, влизаме и в противоречие с препоръките на Венецианската комисия и изобщо с разумните изборни практики, които трябва да се спазват по някакъв начин. На консултациите при президента се чуха идеи, които вече така широко се коментират в публичното пространство, като гласуване по пощата, видеонаблюдение. Господин Сиди, вие какво мислите? Аз не разбрах позицията на БСП. Те казаха, че управляващите са много лоши, те това си казват 4 години,
но не разбрах каква е позицията по отношение на гласуване по почта, нещо, което лансира президента, който демонстрира топлите си отношения вчера с БСП. Не разбрах каква е позицията по тая тема. Ние категорично ще бъдем против и няма да допуснем това да се случва. Виждаме пресния пример, само преди няколко месеца в Щатите, милиони бюлетини по почтата и съответно така съмнения за манипулации. Така че не разбрах каква е позицията на БСП и задавам въпрос, господин каква е Проданов, позицията да. По този въпрос. След като не е станало ясно каква е позицията на БСП, ще повторя. Кратък е срока. Това, което е предложението за гласуване. Ще отговоря. Това, което е предложението за гласуване по пощата, за нас е сериозна поправка, която не може да бъде изпълнена в този момент. Другото, което сме казали, ние, че това трябва да бъде задължително и да върви ръка за ръка заедно с активната регистрация. Вие сте разбрали, господин Сиди не е разбрал за съжаление. Аз бях на консултациите, господин Сиди на дойде. Точно заради него повтарям, да му е ясно каква е позицията на БСП. А относно това, което той казва във връзка с моето определение за това как законодателно работи управляващото мнозинство, ами то е доказано в годините, не един и два пъти, с някаква, както казах, безобидна поправка в даден закон, преходни и заключителни разпоредби, се вкарват безумни текстове и поправки на други закони. Да. Това се е превърнало в практика на това управляващо мнозинство. Аз точно това казвам и казвам, че ние няма да се срещаме с президента. Сега е разбрах, че сте против предложения и поправки. Така, предложение ще правите ли само така много кратки отговори към господин Сиди и госпожата? Не, категорично. Ще спрем опитите на... Чухме и ДПС вчера. Виждам, че и слава Богу, БСП не подкрепят президента в тази част, но ако някой си позволи да тръгне да говори за така повишаване възможността на хората да гласуват в чужбина, разбирайте, пак казвам, Турция, защото видяхме едно реалити шоу с някакви хора, които с турското знаме отзад говорят с президента. Не знам кой как точно ги вижда нещата, но категорично ще спрем всякакви опити да се повишат гласовете от Турция, което сме правили до години наред. Ще се върна и на... Имам един конкретен въпрос, че все пак се нарушават и правата на българите, които живеят в Великобритания вече, българите, които живеят в Съединените щати. Те се оплакаха, че нямат достатъчно място. Въпросът тук е принципен и нека да не влизаме в тона на патриотите за Турция. Тук става въпрос за всички, които са извън Европейския съюз. Става въпрос за всички, накрая на едно гласуване. Нека въпросът да бъде принципен. Истината е, че времето е малко и не е възможно в толкова кратки срокове да се направи такава радикална промяна. Разбрахме за сега. Дори да по-дълго времето, аз лично имам изключително тежки съмнения в гласуването по почтата. За мен това е едни хора, които няколко години викаха машинно гласуване. Сега понеже имаме машинно гласуване, което между другото е на ръба също на съмнителността и на това доколко би могло да повиши доверието. И помните нашия дебат, който в който опозицията искаше изобщо да изключи ръчното гласуване. Не знам сега какво щяхме да правим, ако бяха само машини. И ви гарантирам, че избирателната активност ще да бъде машини по-ниска, отколкото е, само заради машините. Защото една машина, на машина се гласува по-бавно, хората трупат се опашки и така. Извинявайте, но вие пак изхождате от частния случай пандемия в момента, която е в целия свят. Не, ние говорим принципно за промените в изборния кодекс, за начина по който се работи и се гласува на изборите от тук нататък дълги години. А единственият начин да избегнем задрасканите протоколи, носенето на чували с бюлетини, подмяната и така нататък, е всичко тук, всичко това и цяло машинно гласуване. Които могат да откажат маса народ изобщо да гласуват, както се случва в Съединените щати, където е машинно гласуване. И хора възрастни, които не могат да се ориентират. Извинявайте, но ако по националните телевизии са направена една разяснителна кампания, една обучителна кампания, много бързо ще стане. Извинявайте, но не е по-бавно машината. Аз съм гласувал на изборите с машина и става много по-бързо, отколкото с хартия. Според мен, от тук нататък, дай Боже и в следващия парламент, каквито и поправки, свързани с изборното законодателство да се правят, те трябва на първо място да поставят въпроса тази мярка повишава ли доверието в изборния процес или не го повишава или го намалява. За мен, гласуването с писма, гласуването по пощата
има потенциал да срине доверието в изборния процес. Абсолютно го твърдя. Независимо дали сега ще бъде въведено, след 2 години, след 10 години, след 15 години. И поради редица причини, най-вероятно, че поради причината, че така или иначе имаме ниско доверие в изборния процес, така или иначе, виждате, дори президента изразява съмнение, че членовете на секционните избирателни комисии, които са от всички партии парламентарно представени, едва ли не, че и те участват в някакви манипулации, ги подозират, а пък ще ги дадем и на пощальоните, които ще разнасят писма и изобщо без да знаем по какъв начин се случва това. Има такива практики, те между това гласуване по почта в западните страни от преди 100 години, имайте предвид. Аз не мисля, че чак такава толкова технологично развитие имало преди 100 години, та сега да взимаме едни практики от преди 100 години да ги внедряваме в 21 век и то с мотива да влезем най-после в 21 век. Това са част от тези формации, които повдигат този въпрос, просто нямат какво да кажат на избирателите и това е тяхната единствена тема да се занимават с изборно законодателство. Между другото, огромна част от тях са абсолютно некомпетентни по тази тема. Твърдя го, включително техните така наречени изборни специалисти. България има десетина души, които разбират от това. Много рядко, за съжаление, те говорят по тази тема. Говорят обикновено хора, които нищо не разбират от тази работа. Дай Боже и в следващия парламент да се говори малко по-отговорно по тази тема, защото това е основата на демокрацията. Ако разрушим това доверие напълно, няма да има доверие нито в институциите, нито в партиите, нито в политиците. Да чуем и позицията на Воля. Дали бихте предложили някакви промени, ако се отвори изборния кодекс? За съжаление, много ценно парламентарно време през всичките тези 4 години се изгуби в подобни безмислени дебати, а в прагматичните предложения, които Воля направи, не се вложи чак толкова енергия. Защото 2017 година ние предложихме видеонаблюдение, което да е в момента на отваряне на урните и броене на бюлетините. Сега виждаме, че има много последователи на тази наша идея, но тогава тя беше с лекота отхвърлена, без особен дебат. 2018 година ние предложихме нещо, което е изключително разумно и не само в пандемията, щеше да работи наистина в всякакви други условия, електронно, дистанционно гласуване. И тогава имаше време това да бъде организирано, да бъдат сключени договори с чуждестранни фирми, там където са софтуерите и на банките, там където наистина се пази информацията и никоя фирма нямаше да рискува имиджа си заради това какви ще бъдат резултатите в България, на независимо кои избори. Да, но както виждате, тук фокуса е да има ли по почтата гласуване или да няма. Разбира се, че не трябва да има такава екзотика в последните 2 месеца на изборите. Това е нещо, което не решава проблема на българите в чужбина. Каква е разликата дали те ще стоят на секция в почтата, на опашка в почтата или на опашка пред секцията? Отново ще бъдат един до друг и ще бъдат така или иначе в някаква опасност. Ако те са затворени в домовете си, те така или иначе не могат да излязат и до почтата. Така че наистина е безмислено този дебат да се провежда въобще. Трябва поне от сега всички, които дават заявка за участие в следващия парламент, да започнат да мислят по предложенията на Воля и в най-бързия порядък да бъдат приети. Защото това е бъдещето. Електронно дистанционно гласуване и видеонаблюдение. Разбрах ви. Предлагам сега малко да сменим темата. Господин Проданов, БСП ще влиза ли в началото на заседанията или ще оставите на управляващото мнозинство да осигурява кворума? Има позиция, която е непроменена още от миналата година и тя е, че БСП няма да осигурява кворума на това порочно управление. Така че продължаваме с практиката. Нямаме никакъв повод да променим тази позиция. Още нещо да ви попитам. Парламентарната група на БСП единна ли е? Има ли опасност след проблемите напрежението в Пловдив да се намали броя на депутатите? Не смятам, че има такава опасност. Да поговорим сега и за коалиционната политика в предизборна атмосфера. Как се работи? Коалицията между Обединените патриоти и ГЕРБ може ли да бъде разклатена в следващите 2 месеца и половина? Аз ако трябва да говоря, според мен не. Да, вие, господин Биков. Ние минахме през последните 4 години с нашите коалиционни партньори през доста изпитания. Сега последните 2 месеца да се разклати коалицията, ми се струва нереалистично. Ние изпълняваме ангажиментите към избирателите, които сме поели преди 4 години. И то дори въпреки това извънредно положение, което никой не можеше да предвиди през 2017 година. Така че според мен ще има едно нормално приключване на мандата и после, дай Боже,
едни нормални избори, които да излъчат по-добро управление от нашето, защото в крайна сметка това би трябвало да е целта на, на изборите, включително и ако ние спечелим, трябва да бъдем на по-добро ниво. Господин Сиди, Обединените патриоти ще останете ли като коалиция и за следващите избори? Парламентарни, НФСБ и ВМРО? Все още не мога да отговоря на този въпрос. ВМРО самостоятелно е готово за участие в следващите избори, когато и да са те. Разбира се, водим разговори. Първите разговори трябва да бъдат в рамките на малката коалиция с нашите партньори от НФСБ и оттам нататък вече да търсим решение дали ще се разширява или ще се явяваме под някаква друга форма, но иначе и към днешна дата ВМРО самостоятелно е готова за участие, така че нямаме проблем, когато и да се изборите. Стана ясно по време на консултациите при президента, че всички партии са готови да участват в изборите, когато и да се проведат те, но според вас все пак коя е приемливата и добра дата за провеждане на парламентарните избори? От вас да започнем. Според мен 28 март е най-добрата дата и ще кажа защо. По една основна политическа причина. Сега очевидно е, че ще има коронавирус и края на май да се проведат. И всички тези здравни и организационни проблеми, които имаме в момента, ще съществуват дали ще е на 28 март или на 23 май, без значение. Проблема е, че мандата на сегашния парламент стича на 26 март. Ако изборите се проведат максимално късно на 23 май, например, означава първо 2 месеца без парламент и после още 1-2 месеца пак без парламент, докато се конституира новия парламент, докато се оформи мнозинство в него. Това са едни 4 месеца в една много сложна ситуация, в която трябва във всеки един момент да има готовност за взимане на решения, свързани с икономическата криза и с здравната. Така че според мен тази дата, която президента обяви в началото на декември, която е за която здравните и експерти и ЦИК казаха, че имат готовност, за която всички политически сили казаха, че са готови, аз не мисля, че тук се постигна консенсус по време на консултациите. Сега, ако президентът обяви друга дата, ще ми бъде изключително странно с какви мотиви. След това всички му казват, че са готови за 28 март. Да. Така че ние сме готови и за 28 март, и за 23 май, когато президента насрочи. Да, разбрах. Нека да чуем и другите партии, защото вече трябва да приключваме накратко. В началото на декември заявихме нашата позиция, когато президент обяви дата 28, тя от тогава е непроменена. За нас водещо е изборите да са в срока, който е отреден от Конституцията, като водещо е запазване здравето на хората и възможност за добра изборна активност. Относно това, което каза господин Биков, че всички са готови, институциите са готови за избори, очевидно, че не са съвсем готови, след като най-малкото още нямаме сключен договор за доставката на машините, с които трябва да се гласува. Те върват срокове и предполагам, че да, доколкото договор, така казаха изборната администрация. Така че водещото за нас е запазване на здравето на хората и възможност за висока избирателна активност. Наистина не разбирам, не направи според мен правилно президента нещата, но това разбира се е част от в неговите правомощи и неговия екип. Обяви първо датата, после направи консултациите. На консултациите всички партии се гласиха с тази дата, така че вероятно 28 марта е една дата, която е възможна. Когато и да се пак казвам, ние сме готови, така че няма проблем. Към днешна дата, към днешната епидемична обстановка в страната и нивото на заболеваемост е определено 28 март е подходяща дата за провеждане на изборите, но в крайна сметка, когато и да излезе прословутия от указ, с която и дата да е, ние не разчитаме на кампания от един или два месеца. Нашата кампания се води вече 30 години и симпатизантите на господин Марешки го подкрепят, така че когато и да се изборите, ВОЛЯ е готова да участва в тях. Но според мен само да допълня, че е много важно президента час по-скоро да издаде указа и да каже коя ще бъде датата, за да може всички институции най-вече и тези, които организират изборите. Вчера той обяви, че съвсем скоро. Има определени срокове според Конституция, изборния кодекс, да, който коментирахме. Да, каза, че ще той каза, че съвсем скоро ще спази това. Аз не виждам да може това самоцелно заяждане. И тук тази антипрезидентска коалиция, която е в формула в студиото, има нормални
законоустановени срокове и неща, които вие ще... Да изчакаме. Предполагам, че скоро ще разберем, че президента скоро ще издаде указ. Поне така обещава. Вчера аз го чух на консултациите, че по най-бързия начин след консултациите ще вземе решение. Ами аз ви благодаря за този разговор. Пожелавам ви здрава година и успешна сесия. С това приключваме. Нашето включване е тук от студиото на Българската национална телевизия в Народното събрание. Благодаря ти, Вера. Чухме основните политически заявки в началото на парламентарния сезон. Очевидно, страстите няма да са никак малки, предвид и предстоящите избори, разбира се. И отново към темата, с която и днес се слиним в нашия ефир, обилните валежи през последните дни, които станаха причина и нивата на реките в Югозападна България да се повиша значително. Поради това в района на Хаджи Димово се скъса голяма дига на река Места, където доведе до струтване на моста между село Блатска и град Хаджи Димово. Колко критична и тежка е обстановката в населените места, ще ни каже сега Десислава Малинова. Добро утро! Добро утро! Постепенно започва да се нормализира обстановката, но не така беше през вчерашния ден, когато наистина ситуацията беше критична. Последиците и последствията от това все още личат. Може да видите зад мене докъде е била водата и все още наводнените почви. Между другото, десетки къщи са наводнени тук в района. Около 15 къщи са наводнени. Десетки декари и земеделска земя. Собствениците на къщите са успяли поне да спасят животните. Как точно и какво се е случило през вчерашния ден, защо се стигна до тази критична ситуация. Сега ще разберем от част от тях. Добро утро, какво се случи вчера? Случи се тук наводнения и имаме големи щети вътре. И така, изкарахме, спасихме животните, има много работи там, какво не сме изкарали отвътре. Всичко по къщни, на всичко ли е наводнено? Всичко. Сега нощес как беше? Къде бяхте? Къде стояхте или чакахте да се отводни? При комшито. Там спахме. Тези къщи, които не са наводнени, да, там бяхте? Да. Постепенно ли се оттече водата? Нощес или как стана? Сега вече виждаме, че... С нощи до към 3 часа нямаше вода. Животните къде преместихте? При комшите, там къде няма вода. Сега от тук насетне какво предстои, какво ще направите, за да може да живеете вътре? Ще видим нещо да изчистим, да направим нещо, некой ако може да помогне с нещо и така. Споделихте преди малко, че ще търсите помощ от вашите съграждани, като този господин Събахлъков, земеделския производител, за да ви даде помощ за животните или за какво? От него ще търсим помощ, ако може той нещо да помогне, ще е хубаво, ако не... Нашия кмет ще видим и кмета. И кмета ще видим и той нещо да помогне с нещо. Благодаря. Вашата къща също е наводнена. Вие също сте спали при съседи? Там са всичко наводнено. Всичко наводнено. До прозореца всъщност нашия оператор може да покаже и показва всъщност докъде е. Там беше, докъде беше водата. Не, вижте, да се познава. Стената, къде се познава водата. Там другата къща там. Всички три са наводнени. До този момент случвало ли ви се друг път? Помните ли такъв случай такова наводнение? Това навали, помня, 77-78 година стана. 77-78 година стана. Това е втори път. Тогава обаче нямаше изградени диги. Сега обаче дигите са скъсани. Тогава нямаше. Тогава дойде тази река, парапанка дойде. Тогава се спука тук, пак също наводнени стана. А сега втори път. Сега ще попитам и земеделския производител, който също много е пострадал, господин Събахлъхов. Здравейте, добро утро. Добро. Такова чудо и такова придошли води. Помните ли доса? Аз мога да кажа, че съм един от малкото, които не ни е виновно времето, а самите ние си сме виновни. Заради това, че от 20 години алармирам, че дигите на река Места са късат, че ще предстои бедствие при малко по-големи валежи, но факта е вече към днешна дата, че се случи. Такова бедствие не помня, ето човека каза в 77 година, но тогава нямаше съоръжения изградени, които да нам предпазят. В момента, последните 15 години, масово се унищожават съоръженията и аз мисля да кажа едно изречение. Поне не запазихме това, което беше създадено по това време, казано тоталитарното. Поне тези съоръжения, ако ги бехме запазили и стопанисвали, сега на дата нямаше да се случи това нещо, което стана. А за щетите, които са нанесени, на кого да се оплачим и какво да търсим, съчувствие или състрадание. Просто единствената им молба,
въпреки че знам, че няма как да стане, да се изградят на ново съоръжение и тези диги да се възстановят. И следващата ми точка, един път завинаги трябва да се реши въпроса с прословутите пресевни, защото на 53 години до преди 15-20 години тези аномалии ги нямаше. Откакто взеха да работят тези пресевни, те постоянно гребат инертни материали и всички виждат, че дигите точно там отиват, но никой не взима мерки. Явно сме държавата на страха и на рушветите, казано по-нашему. Крайно време е един път завинаги българите разберем, че унищожаваме ние сами и държавата, и природата, и абсолютно всичко. Тоест тези диги са подкопани и са компрометирани по един или друг начин, за да се скъсат вчера? Сами ще констатирате, че 6-7 метра вече нивото на река Места е под дигите, което е ненормално. И в момента те постоянно носят инертни материали. Аз си задам въпроса, къде отива тази баластра, тези инертни материали, които отиват от дигите? Вижте, че ги няма никъде натрупани на склад, никъде не съществуват като материал това нещо. Явно користната цел в момента е толкова голяма, че надви бита на хората по селата. В момента ние сме ощетените в тази сфера. Конкретно за вашите щети, вие имате също залети земи, нали така? Продукция имате ли? Да, имам царевица, която не се умях да ожена по причините, че беше влажна, след това много валежи от ноември месец, като е започнал постоянно, което си лична моя отговорност. Но отговорността на държавата, че не се умя да защити тези съоръжения, които бяха изградени държавни. И знам, аз от 20 години алармирам за това нещо и в момента се карат напоителни системи в лицето на Министерство на земеделието и Министерство на екологията. Нека се разберат един път за винаги, а не ние да страдаме за всичко това. Благодаря ви, господин Савълхъков, за да добиете представа всъщност доколко са залети земеделските земи и всички тези къщи. И мога да кажа само, че това е на километър, километър и половина всъщност от коритото на река Места, за да стигне водната стихия вчера до тук. Благодаря ти, Деси. Виждаме обаче, че поне днес вече дъжд няма, така че надяваме се ситуацията и там ще се нормализира. В село Петърч и град Костинброд е обявено 7-дневно частично бедствено положение. След малко ще разберем каква обстановката там тази сутрин. Но преди това вижте какво каза в нашия ефир и какви са възможностите хората, които и са засегнати, имат щети за помощи, еднократна помощ и как могат да кандидатстват? На първо място трябва да се подаде заявление-декларация, която е по образец в социалната служба. Съответно, ние правим проверка документална. Възможно най-малко документи се изискват, за да не утежняваме хората, които и без това в този момент са в тежко положение. Така че заявлението, с което лицето или семейството съответно декларира, че иска да получи тази еднократна помощ на първо време с прилежащите към него документи. Трябва да постъпи в дирекцията социално подпомагане, като ние имаме и изнесени работни места. Тези заявления могат да бъдат пуснати. Важно е да знаят хората по електронен път, през български пощи, през системата за сигурно електронно връчване. Така че по всички възможни начини съдействат ни кметовете и кметските наместници, така че да не се налага хората да се разкарват. Ако в населеното място в момента няма социален работник, въпреки за кандидатстване за еднократна помощ няма, но е желателно в месец януари да можем да се справим, защото отново казвам, много важно помощта да е адекватна и навременна. Това е една еднократна помощ, която трябва да посрещне най-първите нужди на тези хора от облекло, храна, ако имат унищожени лични документи, да имат възможност да си ги възстановят и други необходимости от наистина на първо време. Както ви казах, в село Петърче, град Костинброд е обявено 7-дневно частично бедствено положение. Ситуацията към момента ще ни каже Стела Илиева. Добро утро! Добро утро от село Петърч. Ситуацията остава все още критична. Продължава отводняването на къщите заради преливането на река Блато. Както може да видите зад мен, това са една част от къщите, които са най-засегнати. Над 100 къщи всъщност са засегнати тук в село Петърч. Още за ситуацията до момента ще разберем сега от Евелина Славчева, и която е една от засегнатите всъщност от този район. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни как преминаха вашите два кошмарни дни, но днес все пак има някакъв лъч светлина в нашите очи, защото до вчера беше много критично състоянието, водата се покачваше и беше страшно да не нахлуе вътре в къщите.
но тази нощ започна да спада нивото, което много ни радва и се надяваме водата да се оттегли. Вие всъщност сте в една от последните къщи? Следната. Какви са щетите донесени? Ами не мога да отговоря сега, това още не сме го мислили. До сега само се молехме на Господа да се оттегли водата на първо време, пък после ще видим какво ще е положението. До къде стигнала водата в къщата? Ами до второто стъпало на къщата ми. Оставаше още едно стъпало, за да нахуе вътре в къщата. Оплашихте ли се, когато... Много. Първата нощ беше страшна, защото за много кратко време се наводнихме. И това ни много притесни, защото бързината на водата няма спиране. И така тази нощ беше малко по-спокойно и това е. Какво мислите, че трябва да се направи от тук на сега? Ами не знам, нещо тук да се изградят, някаква дига, нещо, за да може да се предпазваме, че това е страшно. Така случи ли се пак ужас, кошмар. На никой не пожелавам това нещо, че е ад. Благодаря ви. Сега ще попитаме и кметът на село Петърч Борислав Борисов. Каква е ситуацията до момента? На колко души успяхте да помогнете? Ами, не сме ги броили. На всеки, който е подал сигнал, чрез мен или чрез приятели, на всеки е обърнато внимание, на който е било възможно, на максимално сме помогнали, на който постарали сме се максимално за всичко. И през вашата медия искам да благодаря на всички млади местни хора, които са над 100 човека, които се включват всеки ден в подпомагането. На община Костинброд да благодаря, на доброволното формирование Феникс. Искам да благодаря на госпожа Николина Ангелкова. Имаме вече доставени чрез нея с нейно съдействие печки и помпи за отводняване на гаражи и на мазета. Имаме на господин Васил Цветков, народните ни представители. Те много ни помогнаха хората. Дори много приятели се включиха и дори с морално. Има ли в момента бедстващи хора? Нямаме. Като цяло всички са бедстващи хора, но здрави сме, живи сме. Нямаме загинали. Всичко по закон, който е възможно, ще направиме да отстраниме, ще опитаме да не се повтаряме. Това ми е първото наводнение. Те първа се учиме. Откакто съм кмет 9 години, не сме имали такова нещо преди. Само да зададем още един въпрос на зам кмета на община Костинброд, Теодора Гогова. Какво е, може ли с някакво изречение да ни кажете каква е ситуацията в момента в община Костинброд? Положението още остава критично, но вече са овладяни всички критични точки. В Костинброд имаме подобен като тук, нали, място. Квартал масово остава неотводнено. Нивото на реките, за щастие, спада. Около метър е спаднало нивото на реките. Така че, пак казвам, критично, но овладяно. Благодаря ви. Чухте каква е ситуацията от село Петърчи, от община Костинброд. Това от тук, колеги, към вас. Благодаря, Стела. Още информация и картина очаквайте в обедните ни новини по света и у нас. Година след взрива в блок 302 във Варненския квартал Владислав Варненчик все още продължава отстраняването на щетите. След експлозията трима души, знаете, загубиха живота си. Сред тях и мъжа предизвикал трагедията. Взривната вълна причини огромни щети в десетки жилища. Наш екип се срещна с едно от пострадалите семейства. Историята им разказват Петър Дойкински и оператора Емил Жупов. Домът на семейство Русеви е сред пострадалите от опустошителния взрив. След експлозията са настанени в общинско жилище. Не се е наложило да вземат заеми, а със собствени средства успяват да възстановят щетите. Връщат се в дома си 10 дни след взрива. И до днес се опитват да забравят инцидента от 13 януари миналата година, но без успех. Не може да няма някакво отражение върху психиката на всеки един от нас, който преживя всичко това. Но така ще е. С похождане и преди лягане, когато заспим. Календарът отброи 365 дни след взрива, но времето се оказа недостатъчно, за да се възстановят всички щети и хората да живеят нормално, както преди експлозията. Година след взрива, част от общите части все още не са напълно възстановени, а стените са опушени. Но както виждате, всеки се заключи, правихме си вътре, въртнахме ключа и за външни части чакаме домоуправителя, но... Стоянка Русева се връща към фаталния инцидент и разказва каква борба са водили със съпруга й, за да се спасят от пламъците. Толкова беше гъст дима от пожара и гореш въздуха. Като отворих външната врата, имах чувството, че ме лъхва фурната. Беше страшно задимено и гореш въздуха.
И така, отворихме прозорците и със съседите си давахме кураж. Инцидентът променя завинаги живота на Антоанета Димова, която е собственик на взривения апартамент. Разследващите установяват, че жената е била жертва на домашно насилие. Години наред тя е била тормозена от мъжа, с когото живеела, бившият полицай Веселин Димитров, който предизвика експлозията. Потърпевшата жена продължава да се възстановява от психологическата травма с помощта на фондация SOS Семейства в риск. Към настоящия момент тя се чувства доста по-стабилна, старае се и реално върви в посоката на новото начало на своя живот. Работи на същото място, както и повиши квалификацията си. На общо събрание на входа съседите са взели решение средства от дарителската кампания да не се предоставят на Антоанета Димова. Подобно поведение разкрива, за съжаление, нагласите и толерантността на обществото като цяло. И в крайна сметка жертвата, дори когато е жертва на престъпление, да бъде вменена и да бъде пренесена цялата вина върху нея. Тъжно е, дано в бъдеще преодолеем тези нагласи. Бързата реакция на обществото и институциите връща хората по домовете по-рано от очакваното. Дни след инцидента е затворена фасадата на блока с външни зидове. Монтирана е и нова дограма. Помощ оказват общината, частни фирми и строителната камара. Успяхме да възстановим вътрешнопреградните зидове. Поставихме врати към входната, към стълбищната клетка на пострадалите апартаменти. Един апартамент дори е почти по БДС. Три от апартаментите все още са необитаеми. Един от тях е този, в който е избухнал експлозивът. Семейство, живеещо на горния етаж, е напуснало блока и е продало жилището си след инцидента. Децата не са искали изобщо да се връщат повече. Те голям стрес са преживели. С вишката са ги изкарали от апартамента. Хората и до днес са благодарни на пожарникарите, които са ги извадили от пламъците, и на районното кметство. Помощта за пострадалите семейства продължава. Частна фирма е обещала да осигури битова техника за домакинствата. Големите ученици остават в онлайн средата поне до края на януари. Връщат се само някои. Кои и при какви условия? За това ще говорим в следващите минути с Асен Александров, председател на Сдружението на директорите в средното образование. Здравейте! Здравейте! Ученици от 5 до 12 клас, за тези, за които практическите дейности трябва да се случат в училище, те ще се върнат в класните стаи. При какви условия? Доколкото чух, ще бъдат при условия на спазване на трите дъта. Дистанция, дисциплина, дезинфекция. Това сме го правили. Още през юни бях проведени държавните зрелостни изпити, изпити НЕО за 7 клас. Така че, примерно, в една класна стая ще бъдат 5-6 деца с маски, с отведно разстояние повече от метър и половина. И ще се проведат практически дейности, се спомена, и дейности, например, изпити за самостоятелна подготовка, някои неща, които не могат да се проведат дистанционно. Вече имате опита от връщането и на малките ученици от началото на тази година. Какво може да ни кажете за тези дни, в които вече са в класните стаи? Има ли някакви проблеми, възникнали казуси? Не, те се върнаха много радостни, много весели. За тях една седмица е празник и за нас е много приятно на това, че на учениците ми е приятно да са в училище. Това е много добро преживяване. Бих казал, че почти всички ученици са в училище. Някъде около 90%, 90-95%, което е нормалният процент ученици, дори е повече отколкото други години по това време. Това е абсолютно нормално. Протичат, те си е научени, децата вече автоматично си мият ръцете, дезинфекцират се, маските носят. Относно материала, който може би не са успели в онлайн средата да усвоят, забелязвате ли проблеми в тези първи дни? Наваксват ли се? Говорих с колежките. Да, най-така големи дефицити вероятно се усещат в първи и във втори клас, където живия контакт е необходим, и то по някои предмети, най-вече, например, като четене, писане и така нататък. За разлика от други, като човек и природата, околен свят, където
така да се каже, са по-разказвателни и на дистанционното обучение им се получават. И наваксват, да, наваксват. Родителите много са помогнали. Общо взето са поели голяма тежест родителите през миналия месец, през декември месец, за да помогнат на децата си. Как тогава бихте отговорили на въпроса, защо за малките ученици може да се върнат в класните стаи, а големите не? Ами, това, което се казва е, че и аз го вярвам, между другото, че е така, че малките ученици и децата в детската градина носят по-малък вирусен товар. Ние виждаме колко е зависима тази болест от възрастта на пациентите, че почти не се среща при младите. А заразяването на хората, на възрастните хора, става в зависимост от вирусния товар, който предават. Това е едната причина. А втората причина, че може би това е една от необходимите жертви, които трябва да приемем, защото оставането на малките ученици и на децата в детската градина вкъщи буквално блокира икономиката, буквално блокира живота на родителите им. Да, но ситуацията с COVID-19 едва ли ще е много по-различна от 31 януари до 1 февруари, нали така? Да. Тогава, защо и сега продължава? Например, направо не се каже до края на поне на първи учебен срок, че така ще бъдат нещата. И то е ясно, че до края на първи учебен срок, то е до 1 февруари, то е ясно, че до края на първи учебен срок. Да, имам всички тези дебати, кога и как ще се върнат, не, изострят ли още повече настроенията и сред родителите? Да, когато очакваш нещо и не се случи. Между другото, учителите бяха подготвени за варианта до 31 януари. То се каза още преди нова година. Така че при нас няма изненада. Ние сме подготвени чисто. Няма негативни реакции сред учителите. Може би някои родители да си направили някакви планове. И такава обстановката. Но в интерес на истината каза и Националния оперативен щаб и министъра на здравеопазването, че завръщането на учениците ще бъде в зависимост от заболяването, които се отчитат. Нека да видим за завръщането сега на тази група, 5 и 12 клас, за които е невъзможно продължаването в онлайн среда и обучението им. Ще отидем в Пловдив. Злотин Бояджиев ще ни разкаже, готови ли са учебните заведения да приемат ученици за практически занимания. Добро утро! Добро утро от Пловдив. Намираме се в работилница на професионалната гимназия по механотехника в града Цветан Лазаров. В момента тези машини не работят, но се очаква скоро децата да се върнат, учениците и да практически да се занимават с тези дейности. При нас сега е директора Анета Челингирова на гимназията професионалната и да кажете, вие разбрахте ли кога всъщност започва практическото обучение? Добър ден на вас и вашите зрители. Очакваме указания от Министерството на образованието, с което ние ще се съобразим и ще направим всичко възможно учениците да се завърнат в работилниците специално и то за специалностите, които това е жизнено важно. Доколкото ми е ясно, ще има специален списък, тъй като ние в нашето училище се обучават по 6 специалности и ще трябва да видим за кои ще е важно да се върнат, за да може да направим необходимата организация. Кои ще се върнат и кои не? От вашите специалности? Доколкото знам, ще има списък с тези специалности и ние просто трябва да очакваме тези указания от Министерството на образованието. Предполагам, че най-вероятно ще става специалности, които са в областта на машиностроенето и автотранспорта, но докато не получим указания, не мога да бъда сигурна. Колко ученици би трябвало да се върнат, ако всички могат да се върнат да се обучават практически? Тъй като учебната практика е в горните курсове, очакваме около 250 ученика да се върнат в училището. Това, което е хубаво, че учебните практики се водят на групи, не с цели класове, работилниците са големи и всяко дете ще има индивидуално работно място и няма да бъде застрашено от струпване на ученици. Разбрахме, че ще има и специалности, които може би няма да се върнат практически да се обучават. Кои са те? Нямам представа. Предполагам, че може да става въпрос само за приложното програмиране и програмиста, които учебните практики се извършват с помощта на компютърна техника. Готови ли сте за връщането на учениците при вас? Доста време ги няма, така да си кажем. Със сигурност ги очакваме.
в зависимост от указанията, дали само на практика ще се върнат учениците, ще трябва да променим седмичното разписание, което ще ни отнеме малко време, но ще направим всичко възможно по най-бързия начин децата да могат да се завърнат и реално да се обучават в училище. Защо трябва да се промени разписанието? Тъй като има часове, които са по 3 часа с, нали, практика, а другото часове им са теория и те не могат едновременно да учат и от къщи, и от училище. Ще трябва технологично време. Ние ще променим седмичното разписание. Предполагам, че такива ще бъдат и указанията от Министерството. Просто практиката да я отделим в един ден, в който те да се изкарат 6 часа, примерно за 2 седмици, през другото време да бъдат на теория в къщи. Разбрахте. Скоро учениците ще се върнат в тези зали. Кога и колко ще бъдат те, ще разберем през тези следващи дни. Благодаря ти, Златин. Господин Александров, не е ли време отново да се мине варианта, в който да се решава училище за училище, град за град, а не е да се чака на национално ниво? Моето лично мнение е такова. Аз съм член на Отрасловия съвет, на всичките отраслови съвети. Точно това съм твърдял. Например, изнесе се информация, че 1200 училища в България нямат нито един случай, нито на учител, нито на ученик, където са заразени. Това са в малки населени места. За тях COVID е нещо, което се случва в големите градове. Според мен те трябва да си учат. Поне те. Смисъл, то, че има беди и беди, поне да минимизираме щетите. За това съм. Да, как ще започне втори учебен срок в най-добрия и най-лошия сценарий? И много ми се иска втори учебен срок да започне присъствено. Но ако започне дистанционно, ще се справим. Трябва. Вече имаме и натрупан опит, както се казва. Благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Програмата на БНТ продължава с новините в 9. След това обаче 100% будни с Мария и Стефан. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Нали ние сме вече... Ние установихме само, че България наистина се превръща в див запад, защото празници ли празнуваме, Христина, или военно положение обявяваме. Стреляме с фойерверки, огнестрелно оръжие, всява паника, направо и отнема животи. Затова ще си говорим в събота. Това е първата ни тема днес. Нашите зрители могат да се включват по нея. Също така ще си говорим за това как бившият вратар на Левски и Сиена Михаил Иванов съчетава футбола с страстта си към рисуването. Нещо за мен абсолютно несъчетаемо, но той го прави. Но пък нещо изключително съчетаемо за Мария. Традиционната рубрика за добра форма с нейният персонален инструктор и на цяла България, разбира се, Иван Христов. Отбелязваме също така 95 години от рождението на големия Георги Калоянчев. Гост при нас ще бъде един от синовете му, актьорът Ивайло Калоянчев. И днес на професионалния празник на работещите в областта на киното среща с двама от най-успешните български режисьори и продуценти Илиян Джевелеков и Борислав Чучков. Е, няма да продължаваме повече. Толкова. Знаете, до 11 сме ние, така че бъдете с нас малко след 9. Да, сега са новините с Юлия Наева. Хубав ден, уважаеми зрители, до утре точно в 6.